Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрани сме в Твоето свято име, вярваме и изповядваме, че Ти си тук със Своя Дух, защото си ни обещал, че на всяко място по лицето на земята, където и двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш посред нас. Ние Те молиме да погледнеш милостиво на всеки един от нас, да ни помилваш, защото сме човеци слаби, немощни, човеци в плът и кръв и затова Те молиме, помогни ни да изправим живота си, прости ни каквото сме съгрешили през тази седмица и пред целия си живот. Бъди милостив към нас, бъди милостив към нашите роднини, близки. Има много хора, които се измъчват. Ето преди малко се обади тази жена Милена, болна, измъчвана от тая болест. Бъди с нея, няколко дни не е спала. Помогни, Господи, възстанови са ней. Молиме Те, Господи, за тежко болните, наши брата и сестри. Смили се за Маргарита, която на 9 септември сега е оперирана от рак. Нейният син е в Страсбург, оттам се обажда да се молиме за майка му. Молиме Те и за Илияна, която има рак на храносмилателната система. Помогни на сина и Господи Мартин и на дъщеря и да се опомнат, да се свестят, да се очистят къщата от този Дан Браун. Той е богохулник и антихрист, стои в домовете и така пречи това поклонение на тия литературни измамници и богохулници, пречи за изцерението на майка им. Молим Те също за Олена, която има рак на панкреаса от Долно Изворово. Ето тя прие помирния договор, се изповяда. И Ти обеща, Господи, аз вярвам, че Твоето обещание е истина. Всеки, който от сърце се покая, от сърце изповяда греховете си, ще бъде изцерен от всяка болест и от всяка немощ и от рака. Затова Те молим за Олена. Да изцериш, Господи, макар че според медицината рака на панкреаса не се лекува, но според Тебе се лекува и аз вярвам, че Ти имаш резервни панкреаси и затова да се произведе панкреас в тялото на Олена и тя да бъде здрава и да свидетелства по цяла България за Твоята милост към ония, които вярват и се надяват на Теб. Молиме Те за Никола с детска церебрална пареза, 12 годишно момче. Смили се за него, за майка му и баща му, помилвай ги. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. Изцерявай, премахвай главоболие, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай панкреаси, изцерявай стомашни заболявания, изцерявай бъбречни заболявания, изцерявай кости, стави, коксартрози, изцерявай психични заболявания, разбързвай и освобождавай насилваните от дявола. Молиме Те за ония, които имат проблеми в домовете си, благослови техните деца, роднини, бащи, майки. Моля Те, Господи, за близките, роднините на Твоите чада. Помилвай ги, благослови ги, помагай им, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, на силите, слава Тебе. Молиме Те, Душе Святи, да ръководиш това събрание. Молиме Те, Господи, да ни дадеш сила, мъдрост, знание, свише отгоре, мъдрост отгоре, знание отгоре. И да ни дадеш силна памет да запаметяваме думите на Святия Дух, думите на Господ Исус Христос, в които има дух и живот. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, дай ни благодат за хваление, дай ни благодат за говорене, за слушане,
най-вече за изпълнение на Божието Слово. Сега оставяме себе си, домовете си, църквата Твоя в град София, в България и в целия свят, в Твоите прободени ръце и знаем, че сме в безопасност. Господи, Ти знаеш, че в България има протести, има събития, има роптания, има негодования. И аз вярвам, че това предупреждение, което Ти ми даде миналата нощ, се отнася за България и България ще бъде наказана за това роптание. И тук България ще настане глад и мор. Затова те молиме, смили се над нашия народ. Не всички българи са излезнали на площада. Не всички християни роптаят. Ние те молиме заради християните, заради малките деца. Не допускай този глад в България. Не допускай този мор в България. Господи, смили се над децата, над сираците, над вдовиците, над немощните, над болните. Смили се, Господи, защото настане ли глад, те ще бъдат първите, които ще пострадат. Смили се и ако е възможно да ни отмине тая чаша, да ни отмине този глад, да ни отмине от България. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце се оставяме поклон на святото Ти име. Амин. Запомните. Запомните. Всичко да идва за добро на онези, които любят Бога. Искам да кажа, че тази Олена ли беше? Кое? Олена. Крак. Олена се казва. Тя е била Елена, но сега са сменили азбуката в Украина и се казва Олена. Да. Значи за нея виждам като еки уреди в гимнастически салон и виждам ясно, знаеш, има едни мъжете го халки. Да. Един гимнастик застанал така и направил прав ъгъл. Да. Знаеш, това е едно от упражнение. Значи трябва да играе гимнастик. Не знам. И дух на невежество, духовно невеж народ сме. Това за роптание. Просто народа не знае, че това роптание ще му даде. Народа не знае. Ама отговорни сме ние, защото... Thank you.
Стигнахме до 12 глава от първото послание
на светия апостол Павел до коринтяните. За духовните дарби не искам, братя, да не знаете. Знаете, че когато бяхте езичници, вие се влачехте при немите идоли, като да ви водеха. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатема на Исуса и никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Духа Святаго. Има разни дарби, ала Духът е един и същ. Има разни служби, ала Господ е един и същ. Има и различни действия, ала Бог е един и същ, който върши всичко у всички. Но всеки му се дава да се прояви у него Духът за обща полза. Защото едному се дава чрез Духа слово на мъдрост, другому слово на знание, чрез същия Дух. Едному вяра чрез същия Дух, другому дарби за лекуване чрез същия Дух, едному чудодействие, другому пророчество, едному да различава духовете, другому разни езици, а другому да тълкува езици. Всичко това го произвежда един и същи Дух, като разпределя помежду всеки му помеж, по-отделно както си иска. И както тялото е едно, има много членове и всички членове на едно тяло, макар и много са едно тяло, тъй и Христос. Защото чрез един дух всички сме кръстени в едно тяло. Било юдей или елини, било роби или свободни и всички с един дух сме напоени. Защото и тялото не се състои от един член, а от много. Ако ногата каже, понеже не съм ръка, не принадлежа към тялото, нима за това тя не е от тялото. И ако ухото каже, понеже не съм око, не принадлежа към тялото, нима за това тя не е от тялото. То не е от тялото. Ако цялото тяло е око, де ще е слухът? Ако цялото бъде слух, де ще обоняни? Но сега Бог наредил всеки един от членовете в тялото тъй, както му било угодно. И ако всички членове бяха само един, де щеше да е тяло? А сега много членове, пък едно тяло. И не може окото да каже на ръката не ми трябваш, нито пък главата на нозете не ми трябвате. Но пък и уния телесни членове, които ни се струват по-слаби, са много по-нужни. И на уния членове на тялото, които мислим, че не са толкова на чест, отдаваме повече чест. И неблагообразните наши членове имат по-голямо благообразие, а благообразните нямат нужда от това. Но Бог разпределил тялото като на несъвършенната му част отдал по-голяма чест. За да няма разногласие в тялото и членовете еднакво да се грижат един за други. И кога страда един член, страдат и с него всички членове. Кога се слави един член, радват се с него всички членове. Вие сте тяло Христово по-отделно членове. И от вас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат сили чудотворни и дарби за лекуване, след това застъпници, управници и такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли, всички са пророци, нима всички са учители, всички са чудотворци, всичките ли имат дарби да лекуват, всички ни говорят езици, всички ни са тълкователи. Показвайте ревност за по-добри дарби. И аз ще ви покажа път още по-превъзходен. Амин. И всички знаете кой е това превъзходен път. И така, стигнахме до дарбите. Трябва да запомните, че освен в Коринтяните, апостол Павел пише и до римляните, за още дарби, защото чуваме някакви проповядат и казват. Дарбите са 9, не са 9, а са 99 по 9. Дали? Дарбите са много и най-различни. Господ дава различни дарби на хората. Знаете, че освен духовни дарби има и телесни, материални дарби. Велесеил, Бог го избра, за да му даде дарба, да рисува, да строи, да направи скинята,
пише го в Библията, че той му даде тая дарба. На едни хора дават дарба на пеят, други да прославят Бога, като им се дава дарба да говорят, ораторски дарби и така. Освен това има още дарби, които са записани в посланието към Коринтяните, запомнете го, също 12 глава. 12 глава Коринтяните и 12 глава Римляни. И там е записано. А понеже подадената нам благодат има разни дарби, то имаш ли пророчество, пророкувай според вярата, имаш ли служба, пребъдвай службата, учител ли си в учението, наставник ли си, наставлявай, дарител ли си, дарувай просто сърдечно, предстоятел ли си, предстоявай с усърдие, благотворител ли си, благотвори на радо сърце и така нататък. Така че има и такива дарби като настойник, а дарител, благотворител и така нататък, които също са дарби. Има хора, които имат свито сърчице, не могат да дадат една стотинка, некъде да подарат, но има хора, които са ларш, такива дават повече и ние знаем, че е писано, че по-блажено е да даваш, отколкото да получаваш. Но от друга страна, пък когато ни дават, ние трябва да взимаме, за да даваме възможност на ние, които дават, да се изявяват, макар че по принцип и аз съм от тия, дето не искам да ми дават, но като дават, се старая и аз да давам, доколкото мога и Господ да ни помогне да имаме и тия дарби, особено за тия, които са поставени според човеците на по-ниско ниво, но по-ги пази сиромасите, болните, немощните, предсъв, Господ динотек, внимава на тех и ние трябва, ако сме от силните, трябва да помагаме на немощните. И така ние ще разгледаме дарбите на духа, защото се води война против тия дарби. Има богослови, има цели университети, академии, които ако има как, ще махнат тия две глави от Библията. 12 глава от Римляните и 12 от Първо Коринтяните, да ги нема в Библията, защото вече след като е написана Библията, нямаме нужда от дарби. Но това е лъжа. Това е лъжливо учение на така наречените ново богослови, които искат да и се противат на дарбите. И затова ние ще разгледаме по-отделно тия дарби, една по една. Имаше една брошурка «Земни човеци с небесни дарби». Трябва да видим да я препечатим, тя много ситно се е написали, да я има всеки един от нас, там са описани не всички дарби, но повечето от дарбите и затова сега ние ще разгледаме първата дарба, дарба на мъдрост. И с Божията воля, за да там ще се спреме на повече на дарбите, защото много църкви ги заобикалят и казват, нямаме нужда от дарба, имаме си Словото, имаме си Божието Слово. Ама точно това Божие Слово говори за дарбите и ние трябва да ги разгледаме. Освен това трябва да ги различаваме, трябва да ги употребяваме. Бог иска да се употребява. Нали, казвал съм го много пъти, защото нали, знаят по цяла България църквите, че нали, аз проповядвам за дарбите, молим се за изцеление на болни. Ето, тази седмица бехме пак при една жена болна от рак, вярвам, че в Господ ще подейства върху нея. Но едно и също намираме всички домове. Домовете на християните, Дан Браун. Какво търси Дан Браун в домовете на християните? Кой е това Дан Браун? Агент на антихристите. Платили са му да напечати 50 милиона екземпляра. В тия 50 милиона екземпляра пише за някаква лъжлива дарба между Исус Христос и Мария Магдалена. Един път хулат нашия Господ, един път хулат и равноапостолка Мария Магдалена, я наричат блудница и не знам какви там. И това стои в домовете на християните. Моля ви се, очистете къщите си. Очистете домовете си от тия боклуци. Очистете домовете си. И за това проблемите са
и ни питат сега, ето тая жена е болна от рак, сина има проблеми психически, дъщеря има психически проблеми, ами има, а тия книги какво правят там? Какво правят? Ама не, ние не ги вярваме. Ние не ги вярваме. Ние ги имаме тук, нали, за да се покажем, че сме много интелигентни, културни и нали, имаме тия книги. За какво ви са тия книги? Носат ви проклятие, разберете ли. И така спираме се на дарбата за дарба мъдрост. Първата, Господ дава мъдрост. Тая мъдрост не може да се придобие в никакъв университет, духовна академия, или Кембридж, или Харвард, или които и да са други, не може да придобиете дарба мъдрост. Ние знаем християните какво се случи с младия Соломон, когато Господ, т.е. баща му Давид, но Господ беше решил да го постави за цар на Израел. Той се моли и каза, не мога, аз съм дете, млад съм, не мога да се справя с този многоброен народ, твой народ, как да се справя с него, ако ти не ми дадеш мъдрост. И имам нужда от мъдрост. И Господ му каза, искай каквото искаш и ти дам. Искам мъдрост отгоре. Понеже не поиска смъртта на враговете ти, понеже не поиска богатства и жени, затова ще имаш най-голямата мъдрост между човеците и няма да има по-мъдър от човеците, между човеците, от теб, а ще имаш и парите, и жените, и всичко друго ще се прибави. Защото поиска мъдрост. И ние знаем какво се случи. И сега, притчите на Соломон, мъдростите на Соломон са пръснати по целия свят. Между християните, между юдеите, в фолклора на арабите, арабите, мюсулманите имат хиляди притчи, които между християните не се говори, обаче мюсулманите цитират стихове от Корана, в Корана и тия стихове са взети от притчите Соломони. И така по целия свят е пръсната мъдростта, която Господ даде за човеците чрез Соломон, директно отгоре от небе. Тая дарба се дава и днес. В особени моменти Исус каза, когато ви извикат царе и управници, не мислете какво ще говорите, защото в същия ден ще ви се даде да говорите така мъдро, че да не могат да устоят на това, което искат да ви убедят. И аз ви казвам примери, няколко примера съм ви казал от моя живот, когато един атеист дойде при мене, сега онзи полковник Владимиров и казва, ти си добър работник, дисциплиниран, но си много заблуден. Какво съм заблуден? Вика, вярваш в Исус Христос, а той изобщо не е съществувал. Той е мит. Той като крал и Марко. Той не е имал такъв човек Исус. Той е измислен. И вижте какъв въпрос ми даде Господ. Аз никога нямаше така да отговоря, ако Господ не беше ми и се очудих, защо го питам? Като го знам, че той е атеист. И го питам. А ти обичаш ли кого? Ми кого? Исус Христос обичаш ли? Той като скочи с стиснати руци и като вършава крещи и да вих, мразя го! Мразя вашия Христос! Мразя го! И викам, точно това доказва неговото съществуване. Как? Абе, може и да мразиш нещо, дето го нема. Мразиш го, защото го има. А защо го мрази? Ами защото в него е духа на Антихрист. За съжаление, дядото на този Антихрист е бил евангелски християн. Разбирате ли? Нещата са много комплицирани. Не, така е да ги пометем всички Антихрист. Объркани са нещата. Така, когато ме извиках за първи път в Държавна сигурност, бех оплашен да ви кажа сега. Аз знам, че тия, дето са минавали през Московска, са минали и после не могат да ходят. Обръщат ги нагоре с краката и по таваните бой, докато кажат това, което искат те да кажат. Но на вратата се помолих и казах, Господи, тук пише в Библията, да не мисля какво ще говоря. Ти говори от устата ми. Влизам вътре, сядам, двама следователи срещу мене и настана страхотен мир в душата ми. Те двамата срещу мене. Единият с
се развика. Ти не си новия пророк, бе. Ти не си новия месия. Ти не си новия пророк. Какви глупости говориш, бе? Какви глупости си говорил ти? Че Господ ще натрупа радиацията на главите ни. Еми, ще поживеем, ще видим. Ще поживеем и ще видим. Поживяхме ли? Видяхме ли? Натрупа ли радиацията на главите? Натрупа. И сега вижте въпроса. Ти имаш ли нещо против народната власт? Ако аз или си мислех, нали, че се намирам в държавност, никой няма да каже, че нещо имам против народната власт. Аз си договорим, имам. И те скажат, какво? Ти си против народната власт? Не, не съм против народната власт, но имам нещо против нея. Какво имаш против народната власт? Народната власт не е осигурена на българския народ Библии. За да може нашия народ да се възпитава и не да се занимава с глупости, с кражби, лъжи и бандитизъм, а да се учи на ум и разум. Какво искаш, бе? Да напълним книжарниците с Библии и да развием такава религиозна пропаганда, че всички българи да станат християни. Викам, ако това направите, цена няма да имате. Ако може това да направите. Викам, какво имате вие против Библията? Там пише да не крадем, да не лъжем, да не лъжесвидетелстваме, да не блудстваме, да не вършим безобразие. Вие за противното ли сте? И те викам, не сме за противното. Тогава, вие за противното ли сте? Да крадем, да лъжеме, да убиваме, да лъжесвидетелстваме. Не сме за противното. Ама какво ще кажеш за червения звяр? Червения звяр, викам, не го познавам. Не го знам кой е. Червения звяр, едни казват, че е бил Хитлер, други, че е Сталин, Ленин. Сега пък казват, че е бил Садам Хюсин, беше на мода тогава Садам Хюсин. Сега па некои са говорили по интернет, че това бил па Ердоган. Не ги вярвайте тия работа. Нито Ердоган, нито е той, нито он е. Антихрист ще бъде сина на дявола, който те първа има да дойде. Има да дойде и така нататък. И така, такъв мир ми даде Господ между тия човеци и место аз усещах как те вилнеха, крещеха, викаха там срещу мен, аз имам пълен, спокоен мир. И така, вярвайте на думите на Исус. Ако ви извикат, полиция, милиция, президент, министър-председател, не мислете какво ще говори. Само кажете, Господи, искам ти да говориш от моите уста. Ти говори от устата. И ще видите, че наистина той ще говори. Трябва обаче да предупредим, да ви предупредим, че има три вида мъдрости. Три. Едната мъдрост е, която слиза от небето отгоре. Другата е светската мъдрост. Тая земна светска мъдрост, която се изучава в земните училища, може да ви направи много велик, да се издигнете, да се прославите, да сте проспериращ християни, богат християни. Но тя ще ви отклони от пътя на вярата непременно, защото е земна, така казва апостол Яков. Тая мъдрост е земна и тя може да ви направи много богати. Да станете много, как да спечелите, да играете тото или лотария и да спечелите много пари или да направите някаква комбинация. И тук искам по пътя си сетих за този случай. На времето, понеже ми изиграха, т.е. нарочно го направиха да ме провалят, аз отглеждах гъби, гъбарство се занимавах. И бех заредил раптовете, всичко е готово, но не ми дават мисъл, не ми дават семето за гъби. И ме въртеха, въртеха до есента и есента вече е студено и се провали. И трябваше да плата 1700 лева неустойка. И това беха всичките ми пари, които имах, 1700 лева. И отидах и ги занесах и ги платих. Но когато ги днесах и внесох в кооперацията, ме изпълни голяма радост. Не знам защо. Давам парите и ме изпълва голяма радост. И през зимата пътувам, качвам се във влака и там 5-6 души от Централния кооперативен съюз.
Учудиха се, че аз влизам. Какво е? Ами знаеш ли какво стана с Байданов, той дето те провали, вика, с гъбар. Нали не ми даваше мицел. Не знам нищо. Сгази го влака. Напил се, решил да се претича там на една гара на Костенец и в това време минава бързия влак през него и го прегазва. И тогава, понеже са гузни малко, председателът на кооперацията и приемчика вика, сега ще има проблеми, ще има далавери в България, имаш ли складове, имаш ли къщи, имаш ли нещо, съдове, имам. Накупувай много жито, вземи от държавата кредит, вземи голем кредит, вземи 50, вземи 100 хиляди лева, защото като вземе сега 100 хиляди лева и накупи жито, ще пръхнат парите, ще се обеценят и една заплата ще бъде по 25-30 хиляди и за 3 заплати ще си върнеш кредита. И така много хора са се обогатили. То всичко това е било наглатено. Моля ти се, напълни къщата, купувай, вземи кредит. Викам, няма нужда да вземам кредит, защото аз вярвам на Божието Слово. Какво пише в Божието Слово? Който взима кредит, става слуга на кредитора. Ама нема бе, ще видиш бе, ще забогатеш бе. Нямам нужда да забогатявам. Ама ние, вика, напълнихме къщите си с жито, напълнихме и така, нали, ще забогатеем. Ами викам, забогатевайте. И наистина, знаете, по времето на Жан Виденов, какво стана, една заплата по 30 хиляди, нали, върстваш кредита 30 хиляди, то всичко е било нагласено, далавери. Обаче минаха 2-3 години и аз пътувам във влака с едни хора от Горна Малина, бе викам, познавате ли тия хора, бай Григор и председател на кооперацията, а, познаваме ги, забогатеха ли ти, какво стана? А, не са забогатели, що? Ами умреха ви. Вие разбирате ли какво става? Ами умреха хората. А правете му сметка, какво е било. Колко време минах. А те бяха по-млади. Не, бай Григор беше по-възрастен, председател беше по-млад. Така че Господ е скрита неговата мъдрост в Словото му. И мъдрият човек изпълнява Словото. Библията нарича, разделя хората на мъдри човеци и на глупаци. Направо ги нарича глупави или безумни. Рече безумец сърцето си, няма Бог. Оние, които викат няма Бог, Библията ги нарича безумни. И писанието казва, защо те са без оправдание. Да разгледат творението, да погледнат птиците, животните, растенията. Погледнете, аз съм се взирал в един слънчоглед, една пита слънчоглед. Нали знаете? Да. Знаете ли как са наредени там зърната? В вид на елипса. Така че да бъдат запълнена цяла. Ако са наредени така, едното ще трябва да е много малинко, па другото да е много големо. Нали не мога да се наредят. Господ ги е наредил така, че е налепил цялата пита. И всичко, не само това, каквото и да вземете и го погледнете, сигурно знаете, има една приказка, детска приказка на времето, че двама професори седнали под една круша и единия бил християнин, другия атеист, и атеистът казал, е, круши, толкова малки круши. Ако Господ е правил крушите, защо не ги е направил като дини или като тикви, еми толкова манички. И в това време паднала една круша, ударила го по главата и другия християнин му казал, е добре, че не беше ги направил като дини. Да ти удари по главата, да ти дойде къл. За съжаление, бехме с брат Димчо в Перник и там един млад човек, еди кой си професор сега каза, че дори да и слънцето да изстине, сега учените, толкова се е развила науката, че може да се направи ново слънце на небето и ще си имаме ново слънце.
Не сме против науката, не ни разбирайте криво, но науката, която се издига в култ, тя какво става? Става идол. Става идолослужение. Става идолослужение. И така, земната мъдрост може да ви направи богати, да направите сделки мъдри, нали, да купите, когато да знаете, на мен, моя съсед Бай Димитър, го питам как за богатя, а той каза, имаше една година, която беше много дъждовита, имаше много трева, много слама, хората изфърляха сламата навънка, аз трупах на бали, на камари и сено, и слама, и есента накупих такива овци, които са овчарите искат да се отърват от тях, нали, слаби, дъргливи, и като ги захраних, и тия овци, 100 овци, половината близниха и ми дадоха 150 агнета. И на другата година вече имах 250 овци. И така за богатех. Мъдрост земна и за богатех. Пак, нали, това е земна мъдрост, но за съжаление, когато този човек си отиде, аз имах сън, че е настанал съда и съдята казва, ти нали знаеш за къде си? Те минават налево, минават налево, цялото поле надолу камарче. И около 200 души се отделиха надясно. И аз застанах там и стоя и се чудам и чакам присъдата, а той само ми каза, ти до кога ще си съмняваш? И отидах и аз надясно, влезнахме там в едно тъквено помещение и той дойде след това през вратата и каза, между вас тук има един, който е влезнал и знае, че не е за тук. И аз си казах, леле, аз съм. Аз съм. И той тръгна към мене, идва срещу мене, двама ангели, обаче видях, че Бай Димитър, моят съсед, до мене, трепере така. И съдята му каза, ти нали знаеш, че не си избрех. Как се вмъкна? Как се вмъкна? Не знам какви са му били греховете. И каза на ангелите, и свърлете го вън. Каква полза от това, че е станал много богат? Ако е отпърлил вярата в Бога. И така ние вярваме, че Господ говори днес и дава мъдрост на простите и тази Божия премъдрост, чрез която Бог е сътворил земята и утвърдил небесата, ни предлага на нас здраве, радост, мил, мир, дългоденствие, блаженство и вечен живот. И това, което не е око виждало, ухо не е чувало и човеку на ум не е идвало, това, що Бог е приготвил на ония, които го обичат. Тази мъдрост ни предлага на всички човеки. И на глупави, и на прости, и на неразумни. Но какво иска от нас? Да го повярваме. Да го повярваме. Има, за съжаление, и бесовска мъдрост. Така говори апостол Яков. Ние знаеме каква е тя. Бесовската мъдрост е пълна с зло. Тие, които ползват бесовската мъдрост, са наречени изобретатели на зло. Умеят да произвеждат зло. Знаят как да направят зло на човек. Знаете ли кои са тия? Магьосниците. Какво печелят магьосниците от това да вършат зло? Ние се молиме за една сестра Десислава. Нейната, тя казва, че нейната майка е магьосница. Тя ходи в гробищата, взима, нали, пресна пръст, ако са погребали некои, и става пръст, пъля по хората да ги оскверни и тия хора да се разболеят. И вика, хората дали се разболеват, не знам, обаче дъщеря й, аз, сина й, мъжа й, снаха й, всички сме болни. И тя е болна. Изобретатели на зло, магьосници, сатанисти,
Бесовската мъдрост осквернява духовно човека и го изпълва с зли мисли, омраза, завист, гняв, гордост, блудни, прелюбодейни и нечисти помисли и дела. Тя го свързва с Сатана и падналите ангели, дяволите. Това е мъдростта на медиумите, спиритистите, окултистите, екстрасенсите, контактьорите, астролозите, сатанистите, гадателите, прорицателите, баячки, хипнотизатори, атеисти, антихристи, еретици, магьосници, шамани и други слуги на дявол. Тя може да ви научи да вършите чудеса и да смагате човеците, дори огън да свалите от небето. Но ако навреме не се покаяте, ще ви отведе в огненото езеро, където ще бъдат Сатана, Антихриста и робите на греха. Така е записано в Откровение 21:8. А на страхливи и неверни, на мръсници, убийци, на блудници и магьосници, на идолослужители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел. То е втора смърт. Така че всеки човек ще мине през първата смърт, но в 20 глава от Откровение е записано, че онзи, който участва в първото възкресение, над него втората смърт няма сила, няма дял. Апостол Павел твърди, че не е приел мъдростта на този свят. Макар че да можеше. Той казва, можех да уповавам на мъдростта на този свят, защото бех какъв ученик на Гамалиил, изучил подробно закона. Но какво казва той? Мъдрост проповядваме между съвършените, ала не мъдростта на този свят, нито на преходните властници в този свят, а проповядваме Божията премъдрост, тайна, съкровенна, която Бог е предопределил преди векове за наша слава, която никой от властниците на този век не е познал. Защото ако биха я познали, не биха рапснали Господа на славата. Надяваме се, че властниците през вековете, като да речем свети цар Борис, е познал тая власт. Нали? Напоследък има предаване за свети цар Борис по християнската телевизия. Между другото неща, които ние не сме учили, ние нашата ни учили, че Симеон е велики, Симеон велики, а Симеон велики са го разбивали няколко пъти. И ромеите, и маджарите са го разбили, и ако не е бил баща му, тук България нямаше да я има. А той е бил в Охрид, в манастира, Светиноум. И оттам излиза, събира разбитата българска война, войска, обявява в цяла България тридневен пост. Тридневен пост. Естиров пост. Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощ, като в... къде беше? Ниневия. Като в Ниневия. И тая разбита войска подгонва маджарите и ги изгонва оттатък Дунава. Тая разбита. Защо? Защото Господ дава победа. От Бога е победа. Ето той е властник, който е познал истината. За съжаление, в учебниците на децата Симеон Велики, Симеон Велики, а за Борис Борис е станал монах. Ние знаем, че душевният човек не може да приеме Божията мъдрост. Той твърди, че Божията мъдрост е глупост. Но колко жалко и страшно е, когато духовен човек, който е кръстен, изпълнен със Святия Дух, кусил е от добрата реч Божия, от силата на бъдещия век, познал е истината и избегнал от световните скверности, приел и Божията мъдрост, но решава да се обогати с бесовска мъдрост. Сатана няма нищо против такъв християнин. Той ще му помогне да научи и светската мъдрост, да стане много богат и просперираш християнин, ще му даде земна власт, слава, репутация, разкош, лукс и земни сладости. Ще го научи да пожелава луксозна вила, луксозен апартамент, луксозна кола, луксозно обзавеждане, луксозно и луксозни заведения. Но за да получи всичко това, ще трябва да прави компромиси със съвестта си.
а това води към духовна слепота и духовна глухота. И вместо блажен, такъв човек става злочест, клет и сиромах. Независимо от това колко, какви богатства притежава, има какъв луст живее. Вие знаете свидетелството на сестра Роса, тя замина за Швеция, на наша сестра се ожени в Швеция, с един швед. И когато отива там, нали, тази наша сестра е родила, и Роса отива да гледа, да помага в гледането на бебето. И като отива от тях, казва: Леле, сестро, ти живееш в дворец, в луксозен дворец, като царица. А тя казва: Не, сестра Роса, аз живея в луксозен затвор. Аз живея в луксозен затвор. Така че лукса може да е до едно време, а след това, ако е затворена в този луксозен затвор, какво печели? Защото казва Господ на Лаодикия, казваш: богат съм, разбогатех и от нищо не се нуждая, а не знаеш, че ти си злочест, клет, сиромах, сляп и гол. Ако загубиш вечния живот, какво ще спечелиш със земната си слава и със земните си богатства? Но е страшно, когато такъв християнин започне да се ползва, за да запази богатствата си или да продължи да трупа богатства, започва да използва бесовската мъдрост. И се опитва да познае дълбоките сатанински тайни, чрез които да намери лесен начин за забогатяване и прослава. Сатана веднага ще му предложи услугите. Ще му даде възможност да прави чудеса. Ще казва хората за него: ето чудотворец. А той може да стане прочут, екстрасенс, контактьор, хипнотизатор, ясновидец. Но ако навреме не се опомни и покая, се заблуждава, че притежава Божия мъдрост, както и бесовската мъдрост, той отново ще се заплете в световните скверности, ще се върне назад в състоянието му, ще стане по-лошо от първото. Апостол Петър казва, че за такива християни би било по-добре да не бяха познали пътя на истината, отколкото след като са го познали, да го похулят. С тях се е случило според истинската пословица: псето се върна на своята бълботина и изкъпаната свина в тинята кал. Но предупрежденията на Святия Дух чрез апостол Павел са по-категорични, защото они, които веднъж са се просветили, вкусили са от небесния дар, станали са причастници на Святаго Духа и като са вкусили от добрата реч Божия и от силата на бъдещия век, са отпаднали, не е възможно пак да бъдат обновени за покаяние, когато те повторно разпъват в себе си Сина Божия и го хулят. Аз съм свидетел на няколко души, които похулиха Бога. Ние знаем от писанието, че Бог поругаем не бива. Единият беше мой колега, без аз да знам, аз съм работил с брата на шефа на Трето районно управление, който беше казал на брат Атанас Ризов: Петър Велев, ще го побъркаме и ще го пратим в лудница. А ние работиме с брат му заедно в една бригада, в един отдел. И един ден неговия брат Асен идва и казва: Ей, знаете ли, че бай Пешо е на Божен? Колегите си мълчат. Бай Пешо е на Божен, чувате ли? Те си мълчат. По едно време началника Куликов казва: Асене, млъквай, защото бай Пешо не е на Божен, а бай Пешо е верующ. И казва: Аз съм атеист, но моята майка е верущ. И когато плюеш по верващите, оскърбяваш майка ми. И ако продължиш да плюеш срещу Петър Велев, ще ти изгона от отдел. А, шеф е не, ама той се заблуждава, бай Пешо е верващ. И верва в някакъв Бог. Един от колегите напсува Бога на майка. И много скоро го пратиха командировка и го докараха умрял.
И той Асен започва отново да говори. Ходил на конференция в НДК-то. И там имало конференция на Божия църква и некои говорил и на други езици и той се подиграва и се... И ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло, вика откачани, тия са ненормални, тия говорят глупости. И аз го питам, Асенчо, къде е Коце, бе? Ами Коце изни. Ама ти си се запъдил за там, бе, човек. Какво? А ти пътуваш точно за там. Скоро ще се озовеш при Коце. Спри да се занимаваш тия глупост. Ама ти заблуждаваш, няма Бог. А аз ти казвам, че има. Аз знам, че има. Не е само до вяра. Аз знам, че има Бог. Спри да хулиш Бога и спри да се подиграваш. И както Асенчо се подиграваше и викаше ло-ло-ло-ло-ло, изведнъж го стисна нещо тук за гърлото, пошла ло-ло-ло-ло, закараха го в някакъв институт за белодробни заболявания близко до Перник. Там в Детилето въздуха бил много чист, имало там, то си има и сега сигурно. И оттам го докараха умрял. И Асенчо си отиде. И на погребението моя шеф, нали, ние вървиме шефа, аз и още един колега, зад ковчега и той вика, той който е до него, е брат му, началника на Трето районно управление. Не можа да ме вкара в лудницата, а ние заедно с него участвахме на погребението на брат. Бог поругаем не бива. Затова тия хора са глупаци, безумни човеци. Отиваме с брат Томи Караколев в Рударци, при един там Любо, и той почна да хули Бога и почна да псува Бога. И аз, Любо, Бог поругаем не бигам. Нема Бог! След един месец минавам оттам, на вратата му некролог, обаче не той. А сина му се е напил и от втория етаж е паднал надолу с главата и си е разбил главата на плочите, долу на тротоар. И той, ребе, викам, какво стана, бе? Еми така, загина сина ми, а освен това отишъл с кравата на полето и като започвал една градушка, ама губила градушката, докато бегал, целият бил само рани. Една градушка. Знаеш ли, викам, защо ти се случи това? Защото напсува Бога. Глупости! Няма Бог! И продължава. И след 2-3 седмици отивам още един ден. И Любо си за мисля. Бог поругаем не бива. Какви са тия хора? Мъдри ли са? Умни ли са? Безумни! Безумни слепци! Бог да ти даде Господ мъдрост и разум и да те постави над Израиля. Затова ви казвам, моля ви се, благославяйте децата си. Абе, благославяйте децата си, бе, хора. Бог да те благослови с мъдрост, с разум, с добро поведение. Бог да те благослови, дъще. Бог да те благослови, сине. Не с викове, с наказания. И така Соломон получи тая мъдрост и започна да пише притчите. И започва началото в притчите. Това е притча първа. Какво казва? Начало на мъдростта е страхът от Господа. Човек без страх от Господа не може да бъде. Само оня, който има страх от Господа, добре разумява всичко, които се водят от Него. А благоволението към Бога е начало на разбиране. Само глупци презират мъдростта и пулката. Ето, Библията говори, че тия дето отвърнат мъдростта и пулката са глупаци, глупци. Писанието е пълно с мъдрост и затова трябва да я четем това писание, да търсим мъдростта в писанието и да я прилагаме на практика. И затова апостол Павел пише на Тимотей, ти от детинство познаваш писанията. От детинство, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Исуса. И като учиш така човеците, ще спасиш себе си и уния, които наставляваш. Исус обаче каза на юдеите, които го обвиняваха,
че в неговите думи, в думите на Исус има повече от мъдростта на Соломон. И силата на неговата мъдрост, на мъдростта на Христовата мъдрост е в изпълнение на неговите думи. Може да ги знаеме, може да ги проповядваме, но силата е в изпълнението на думите му. А няма да можем да ги изпълняваме, ако не му вярваме. И затова силата е във вярата. Във вярата на Спасителя. Неговите роднини и близки, де, нали, някой казва синовете му и дъщерите му, нали, близките му не вярваха в него. Кои не вярваха? Не вярваха тия, които беха от Назарет. И той в Назарет не може да направи много чудеса, защото те не вярваха на думите. И затова той каза, пророк не бива без почет, освен в родината си. И като дойде в отечеството си, получаваше народа в синагогата, тъй че всички се чудеха и думаха, откъде у него тая премъдрост и тия сили. И падаха в съблазън поради него. А Исус им рече, пророк не бива без почет, освен в отечеството си и у дома си. И не извърши там много чудеса поради неверието им. Ако искаме да имаме мъдрост и ни липсва мъдрост, апостол Яков ни каза да просим без да се съмняваме и Господ е готов да ни даде тая мъдрост. Вече говорихме за тия, които използват мъдростта на Святия Дух, но след това използват и хитростта на дявола, такъв е Валаам, който Бог му говореше. Ето той пророкува и каза, изграба звезда от Якова и се издига жезъл от Израила, числа 24-17, което представлява Битлемската звезда и всемирната власт на Господ Исус Христос. Но какво се стана с него? Той даде нечестив съвет на Вала как да победи Израил. Как да победи Израил? Чувал съм, че някои пастири са дали на времето съвет на Антон Югов, някои свещеници и пастири, как да бъде смазана съпротивата на църквата. Като се мъкнат в църквата техни слуги. Техни слуги. Пишеше някъде, чал съм го. И Антон Югов веднага поема тая инициатива, харесва му този съвет. Къде ли се намира сега този свещеник и този пастир, който е дал този съвет на Антон Югов. И така, Валаам беше Божий пророк, но писанието казва, че е умрял като нечестивец заедно с мадиамските царе. Защото научи Валак как да подмами израелтяните да блудстват и да служат и да се покланят на Ваал Пегора. И ние знаем, че там от писанието беха избити 24 000 израелтяни, които блудстваха с дъщерите на Моав. И дойде Финеес. Та влезна в шатрата на един от израелтяните, промуши го с копието него и жената под него и Господ отвърна мора от Израел. Така че трябва да внимаваме какви съвети на кого, какви съвети даваме. Но за съжаление и Соломон, който беше, казва писанието, най-мъдрия човек с земна мъдрост на земята, се отклони в идолопоклонство, повлече се по жените, които беха чуждестранни жени, красавици, и го заведоха при техните идоли и той започна да кади с техните богове. А сам той, Соломон пише, защото който ме е намерил, намерила е мъдрост, намерила е живот и ще получи благодат от Господа. А който съгрешава против мене мъдростта, нанася вреда на душата си. Всички, които мене мразят, смърт обичат.
И той самия е съгрешил против мъдростта. Апостол Павел пише до коринтяните, че чрез Божията мъдрост е сътворена Вселената, ангелите, архангелите, престолите, господствата, на царствата, властите, а има брати и сестри, които се хвалят и казват, аз имам духовна пълнота. И трябва да ги попитаме, чрез вас ли беха създадени ангелите, чрез вас ли се сътвори Вселената в духовната пълнота. Когато дойде Святия Дух на Петдесетница, апостолите бяха изпълнени с мъдрост, с всичките дарби на Святия Дух. И ние четем Деяния на апостолите, какво се случи, когато заговори дякон Стефан. А Стефан, изпълнен с вяра и сила, върши големи чудеса и личби между народа, като станаха някои от синагогата, тъй наречена синагога на либертинци, и тая на киринейци, и александрийци, и на тия, що бяха в Кирики и Асия, влязоха в препирна с Стефана. Ала не можеха да противостоят на мъдростта и духа, с който той говориш. Не могат да устоят. Веднъж Волтер убеждавал една жена да не вярва Бога, но не успял. И тогава я попитал, мислите ли, че само аз съм, който не вярвам в Бога? А тя му отговорил, о, не. И моята котка, и моето малко кученце, и те не вярват в Бога, но не се хвалят като вас. Мъдрост ли е да се хвалиш, че не вярваш в Бога? Не. Но, когато лега на смъртния огън, пода, Волтер извиква сина си и му казва, бъди добродетелен, вярваш и добър човек. Нищо друго не може да те успокои, когато легнеш на смъртния огън, както сега съм аз. И така, Волтер на смъртния си огън е променил мнението си за вярата. Разбира се, негови думи са записани, че след 100 години няма да има нито един екземпляр от Библията. Но точно след 100 години Бог е направил така, че неговото жилище е било склад на Библии. Склад на Библии. Няма да стане. Познавате брат Дахил, той е турчин по народност, той идва между нас от време на време. Извикали го ходжите да го съдят и му казали, Дахиле, имаме информация, че ти си отстъпил от вярата и си приел българския Бог. А той казал, ходжа, ходжи, вие цял живот ви слушам да говорите, че Бог е един, а вие вярвате в два. Е как в два? Еми, вие вярвате, че има един турски Бог и един български Бог. А Бог е един. И така, историята е по-дълга там. Оказва се, че ходжите се събират нощно време не да се молят, а да играят барабут в джамията. Азар барабут, бащата на Дахил разбрал тая история и го оставил на мира Дахил да си ходи на църква. Така че вратата на Христовата църква е отворена и за турци, и за българи, и за китайци, и така нататък. Когато съдили свети Георги Софийски, нали аз съм го казвал и друг път, предложил му коменданта на град София да стане негов зет, имал много красива дъщеря. И му казал, вярвай си в Исус Христос. Вярвай си в Исус и ние го признаваме. Иса Месхи, сина на Мариам, на девицата Мариам, роден, той ще бъде Месията, той ще съди живи и мъртви. Но
приеми, приеми и Мохамед и стани мюсулманин, съгласиш се да те обрежем и ставаш мой зет и наследник на моята власт. Свети Георги отговорил, не мога да приема, да се откажа от моя баща и да приема друг баща. Тогава той докарал специални богослови мюсулмани, които да го убедят, че няма толкова нищо страшно да станеш и мюсулмани или християни. И те му говорили, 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 но по едно време той ги попитал. Ходжи, мога ли аз да ви задам един въпрос? Да. Писано ли е в пророците за Исус? Разбира се, че е писано, Исаия пише, Еремия и другите пишат за Исус. А за Мохамед писано ли е? Те се замислили и се развикали. Той Георим похули пророка да се изгори на кладата. Но много интересно, че свети Георги Софийски е изгорен точно по това време, когато във Франция са изгорили на кладата Жан Елдар. И некои читат, че има някаква връзка в горенето на светиите и че това е работа на враговете на църквата. Нали? И други светии са били изгорени в Одрин, в София, на други места по едно и също време. Така че идва период, когато може да бъдем подгонени. Исус казва, не бой се, на коя църква ще имаш скърби 10 дни. Бъди верен до смърт и ще наследиш венеца на живота. И оня, който побеждава, няма да мине през втората смърт. Няма да вкуси от втората смърт. Един полски Станислав Ленц, поет, казва, не мога точно да цитирам, но казва в едно стихотворение. Когато решили хората да унищожат лошите хора, най-лошите започнали да унищожават хората. Когато решили човеците да унищожат лошите, най-лошите започнали да унищожават хората. Почнеш ли да унищожаваш хората, къв си? Ами лош си, ами нечестив си. Не с лъжи и измами, с терор, неправди и беззаконие, а само с правда и истина може да бъде издигнат и нашия народ. И ако ни гони проклятие, ако търпим нечестие това или глад или мизерия, това означава, че са ни управлявали беззаконници. Правда народ издига и беззаконие народа безчести. С благословението на праведните град се въздига, а чрез устата на нечестивите се разрушава. Избавяй возените на смърт и не се отказвай от обречените на убиване. Ще кажеш ли, ето ние не знаехме това, а оня, който изпитва сърцата, нима не знае. Оня, който бри над душата ти, знае това и ще отдаде на човека според делото му. Когато казано е също от мъдрите, не е добро да има в съдилището лице приятие, който казва на виновния прав си, него народите ще проклинат, него племената ще мразят, а който изобличава, ще бъдат. А които изобличават, ще бъдат обичани и върху тях ще дойде благословение. Кога страната отстъпи от закона, тогава в нея има много началници. А при разумен и вещ мъж, тя е дълговечна. Човек сиромах и притеснител на слабите е също като проливен дъжд, който навлиза, завлича храните. Отстъпниците от закона хвалят нечестивците, а които пазят закона, негодуват против тях. Които отклоняват праведните в пътя на злото, който отклонява праведните в пътя на злото, сам ще падне в ямата си, а непорочните ще наследят добро. Когато праведници тържествуват, голяма сила е.
но кога на честивци се въздигат, човеците се крият. Каквото е ръмжащ лъв и гладна мечка, такова е нечестив властник над беден народ. Неразумен управник върши много притеснения, а който мрази кориш, ще има дълги дни. Човек, виновен за проливане човешка кръв, ще бяга до гроб, за да го някой не хване. Който ходи непорочно, ще бъде невредим, а който ходи по криви пътища, ще падне на един от тях. Който си работи земята, ще се насища с хляб, а който подражава на празните, ще се насища с беднотия. Това са мъдрости, Притчи 28 глава. Мъдростта избавя водените на смърт и обречените на убиване. Ние знаем от Библията историята с пророк Даниил, с Навуходоносор. Нали? Знаете от Библията какво стана. Той каза, че ако не му кажат какво е сънувал и тълкованието на съда, ще избие всички мъдреци, ясновидци и така нататък. И Господ даде мъдрост на цар Давид Данаил, на цар Данаил. Той разкри съня, каза истината на Навуходоносор. И Навуходоносор се поклони и рече Данаил, да бъде благословено името на Господа от века и до века, защото у него има мъдрост и сила. Той променя времена и години, сваля царе и поставя царе. Дава мъдрост на мъдри и знание на разумни. Той открива, що е дълбоко и съкровено, знае, що е в мрака и светлината живее с него. Слабяте и те величае, Боже, на отците ни, задето ми дарува мъдрост и сила и ми откри онова, за което те молихме, защото ти ни откри делото на царя. Вие знаете, Мидрах, Седрах и Авденаго постиха и се молиха Господ да откри какъв е съня на Навуходоносор. След това Даниил разказва съня на Навуходоносор и тълкуването, и значението му, и с това спасява живота на всички вавилонски мъдреци. Когато царът чул последните думи на Даниил и верен е този сън, и точно е неговото тълкование, паднал и се поклонил на Даниил, като казал, наистина вашия Бог е Бог на боговете и Бог на царете, който открива тайни, що можа да открие тази тайна. Бог дава слово на мъдрост, като говори на човека на сън, във видение, чрез гласа на Святия Дух, на ухото на човека, в сърцето и мислите му и чрез обстоятелствата. Бог говори веднъж и ако това не забележат, още веднъж, на сън, в нощно видение, когато сън наляга човеците, във време, когато дремят на леглото, тогава той открива на човека ухото и запечатва словото, своето наставление. Около 9-я час през деня Корнили видя явно във видение ангел Божий, който влезе при него и му рече, Корнилие, и той се вгледа в него и уплашен каза, какво Господи? Ангелът му отговори, твоите молитви и твоите милостини възлязоха за спомен пред Бога. И сега прати човеци в Йопия и повикай Симона, наречен Петър. Той е на гости от някой си усмар Симона, чиято къща се намира при морето, той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. Ето Бог говори на сън, но говори и директно. Директно. Народът казва за починалите да говорим или добро, или нищо. Но Библията казва, че трябва да даваме тия примери и с починалите, които са си отишли, защото знаеме за греха на Давид, за историите с Давид. Но аз искам да ви кажа, между другото, нали, че съм чувал Божия глас директно 3 или 4 пъти в живота си, но директно, все едно ми говори човек.
и този глас ми е познат. И затова Исус каза на фарисеите, нито гласа сте му чули, нито знаете образа му, нито гласа му познавате. Божия дух говори, аз вярвам, че това е Божият ангел. Тук на това място ние се събирахме 82, 83, 84, 85 година и ставаха много изцеления. Това стана известно на Държавна сигурност. Имаше тетрадка, в които беха записани 100, над 100 изцерени от различни болни. Но по една или друга причина, тая причина ще я разгледаме друг път, братята Куличи бяха арестувани, мен ме биха 3-4 пъти по Държавна сигурност, направиха 3-4 опити да ме ликвидират с изцелирани автомобилни катастрофи, с отрови, тровиха ме с метил, с солна киселина, с изотопи и с други неща. И, но ето жив и здрав стоя пред вас. И като вкараха братята Куличеви в затвора, поставиха един нов пастир. И тогава майор Николов ми извика и каза, твой пастир вече се казва Павел Иванов. И аз му казвам, моят пастир няма да бъде Павел Иванов, защото аз имам само един пастир. И той се казва Господ Исус Христос. Това е моят пастир. Но, когато се прибрах от дома, нали, тук станаха големи разправи, арестуваха много хора, младежите ги. Нали, те пък направили така, че залостили вратата, примерно както и тая врата, нали, на канцеларията, сложили една града до стената, залостили я и излезнали през прозорите и заковали прозорците. И те искат да влезе полицията, ама не може. И взимат, донасят две брадви, разбиват това вратите, а някой в това време ги снима как разбиват вратите и по цяла Европа пуснаха как полиция, милицията с взлом разбиват църквата, е другата църква там отсреща. И го поставиха на амбона и аз коленичих вечерта и се помолих. Господи Исусе, моля те, открий ми на сън или в нощно видение, както на Тебе е угодно, кому служи новия пастир? И чух ясни три думи. На Държавна сигурност. Това съм го чул в молитва и го казах. И затова го казах и на тия полицайите там, нали? На Държавна сигурност. Жалко. Той човек се разболя и почина. Отидете. И каква полза, като станеш пастир? Каква полза? И така Бог говори на сън, нощно видение, говори и явно, и директно. Но ако Корнилий живееше в наше време и отиде и разкаже това на днешните доктори и професори и ще му лепнат една диагноза, че е болен от зрителна и слухова халюцинация. Две момичета отишли в болницата и започнали да говорят на нови езици и ги вкараха в психиатрията и после оттам не могат да ги извадят родителите. Не се правят демонстрации с дарби. Не може, тия хора не може да разберат. Защо? Защото не може да ги разберат. Душевният човек не възприема това, което е Божия дух. Не може да го приеме. Той чита, че те са се повъркали и айде там, психиатрите. И така, може да говорим днеска и нощеска за Божията премъдрост. Пълна е Библията с мъдрост, особено Новия Завет, където Той ни съветва какво трябва да правим, как трябва да постъпваме и трябва най-вече какъв извод за нас да си извадим. Когато ни липсва мъдрост, не знаеме как да постъпиме, да се молим и Господ ще ни даде мъдрост, как мъдро да постъпиме, или какво да направиме, как да го направиме, когато сте дори в затруднение в някои, в работата или в
Молете се, Господ ще ви открие как да постъпите, как да го направите. Защото в Него, в Божия Дух е всичкото знание и всичката премъдрост. Всичкото знание и всичката премъдрост са в Неговите ръце. От Него идва мъдростта, от Него идва и знанието. И така, ако имате въпроси към прочетеното, към дарбата мъдрост или да допълните нещо, имате дума. Ще се молиме, аз знам, че ние събираме повече за молитва, за нуждите на хората, ще се молиме за тия нужди. Но имайте предвид, много ви моля, абе проверете си библиотека, абе изхвърлете боклуците от библиотека. Не им вярвайте на тия антихристи, че той, който унищожавал книги, бил мракобесник. Ма има книги от пълни с отрова. Пълни с отрова. Отиваме с Димчо в Кюстендил и той взима една книга там от една библиотека на сестра Фиданка. Много от вас се познават. Това е една сестра, която беше алкохоличка, пушачка. Беше станала 40 кг, барманка. От една молитва Бог е освободил от цигарите, от алкохола. И тя реши, че не може вече да бъде барманка. Не може да продава алкохол. Не може да продава цигари. Повярва Бога и казва, аз съм се тровила, аз си унищожих живота, а сега да трова другите хора. Не може да купите уиски на сина ви, да му ги дадете и да кажете, ето, сине, подарявам ти един литър уиски, ама не дей да пиеш. Дали няма да пиеш? Знаете ли какво? Това го казаха онзи ден по телевизията. Говорят там. Защо децата са на това да реже? Виновни са родителите, защото са им накупили таблети, а тия таблети са пълни с мръсоти. Родителите ще отговарят за тия таблети. Чрез тия таблети са съсипали морала и живота на децата. Това е истина. Ама ние може да се избираме, нали? Аз ще кажа, ножа може да бъде употребен да режеш хлеб и да убиеш човек. Може, ама детето не може да ги различава. Децата от малки търсят там мръсотиите. Търсят мръсотиите. И после, оле, ама ние сме ги възпитали правилно. Откъде дойде? Но оттам дойде. От света. От света. Това е мъдростта на този свят. Мъдростта на този свят ще изгори. Сега гори. Какво гори там в Америка? Кои щати горят? Холивуд. Горите на Холивуд. Цели градове горят там. Какво произвежда Холивуд? Холивуд. Мърсоти. Мърсоти. Това произвежда. И този може и да се случи още 1957 година, си спомням, излезна откровението на Дейвид Улкерсън. Западните щати на Съединените щати ще потънат в океан. 57. Сега горят, западните щати горят, Сан Франциско гори, Холивуд гори. Горят, но може, те считат, че там има някакъв пролом, нали? И е възможно и да потънат, като изгорят и да потънат. Защо? Защото оттам идва модата и разврата. И това е мъдростта на този свят. Мъдростта на артистите. Мъдростта на тия, които развръщават народа. Бех ученик. Ученик. И ни заведоха да гледаме една пиеса в Младежкия театър. И нищо не помня от това, какво сме гледали. Но след като свърши театъра, имаше разглеждане и, нали, хората да се изказват. И аз съм запомнил. И стана един офицер и каза, погледнете аудиторията си, тук са деца, младежи, ученици. До един всички артисти на сцената пушихте цигари. И по един такъв начин, как си запалвате цигарите и младежите ви,
Абе, те всичко това, което сте говорили, ще го забравят. Но начинът по който сте си палили цигарите и примера, който вие давате на младежите, ще остане в сърцата ви. Какви артисти сте ви? Развращавате младеща. Евала, нали? Дете съм бил и съм го запомнил. Развращавате младеща, артисти! Затова внимавайте къде водите децата си. Какво слушат, какво гледат. Защото дяволът е много коварен. Добре, ще се молиме. Имаме 3-4. Сега са да бравили да се пуши в филмите и по телите. И аз се отклоних за Хитър Петър и Настрадин Хожа. Аз съм го чел това като дете. Нема ги тия гнусоти и вътре. Сега това нещо е преработено и вътре са вкарани в тая брошурка хули против Света Богородица и против Исус Христос. Хули вътре в Настрадин Хожа и Хитър Петър. И сина на нашия брат Панталей му е казал, че по време на ваканцията, техната класна им е казал, купете си книгата Хитър Петър и я четете дома. Какво е това? Развръщават младеща и тия. Горко им на тия учители. Горко им на тия учители. Добре, кажи, брат Христо. Той по словото на понеже ти спомена тук, че телевизията обвинява ли таблетите. Не са обвинявани таблетите. Това е половината истина. Тия каза, може да има, може за две неща. Таблетите има купища библии. Въпросът е ние да ги възпитаме, да търсят библията доброто. Това е моето мнение, само го споделям. Те се скрият, че пречат на вероучаването. Това е цялата работа. Да прехвърлят това, че пречат, айде таблетите виновни и компютърите виновни. Вижте, ние не можем да отхвърлим и телевизията, не можем да отхвърлим и таблетите, но... Въпросът е да ги пресяваш. За съжаление, да. Истината е такава. Дейвид Уилкерсън има една проповед 30 и едно основание християните да изхвърлят телевизорите от домовете. 31 основание. После тук в България, кога ви не може сега 31 основание, сега извинявайте, гледам телевизионно предаване на българска християнска телевизия. Нали? На Белек. Говори там една жена и казва, Исус Христос е ходил на купони. И аз се нагло угасих. Исус Христос ходил ли е на купони? Абе, разбирате ли, че използва се телевизията да проповядват лъжи и измами. От другата, нали, пловдивската телевизия, излиза там една красавица и казва, нали, против дарбите. И говори, говори един куп, нали, в тая брошурка за небесните дарби, нали, мисля, че съм го описал. И може да се говорят глупости от телевизията. Обаче, аз знам, аз ще го угаса. Ама един младеж, нали, едно дете няма да го угаса. И по този начин, главите на тия деца, какво се пълнят главите им, с какво се пълнят? С богохулство. Освен това, имайте предвид, че това е духовен закон. Това не е само да чуеш. Когато по телевизията се изговори една гнусота по адрес на Господ, дявола взима тия думи и ги втълпява в главата на детето. И ти после не можеш да му ги избиеш от главата. И няма да можеш да ги избиеш. Не е точно така. Нали, това може. Нали, рап музика не има значение. А? Питай сестра Богина дали има значение. Питайте дали има значение за дъщеря. Когато се напълнат тия главите на младежите с тия богове, които са продали в душите си, продали са душите си, разписали са с кръвта си, че продават душите си на Сатана, за да се прославят и да бъдат по-прославени дори от Исус Христос. И се прославят. И Сатана е в тия така наречени звезди. Той е в тях. Духа на Антихриста е в тях. Сатана е в тях. И когато вашите деца ги слушат,
И домовете ми са пълни с такива дискове на рап, рок музика и вътре са хули, богохулства, прославяне на сатана, предлагане да се взимат наркотици, да се вършат гусоти и това ви стои в домовете. И виме, защо Господ не ми отговаря? Ми нема да ти отговори. Ма нема да ти отговори, защото домът е пълен с идоли. И тези идоли трябва да се изпърлят от домовете. Така, кажи бе. Въпросът е за последния стих, брата. Трябва ще го прочете да не отваря. Да. 31 стих казва, показвайте радост за по-добри дарби, а и аз ще ви покажа път още по-превъзходен. Първата част на стиха, по-добри дарби. Това означава, че апостол и Светия Дух степенува дарбите. Няма лоши дарби, обаче добри, по-добри и така нататък. Това, така го разбираме, ако бъркам нещо. Да, това е писано, нали? Само той казва, да кажа, че... Само да кажа и аз нещо във връзка с тези пожари. На... После да завършим после. Не, да. Аз само ще го прочета на 10. Това е новина от 10 септември в Лос-Анджелес. Само филми с гейове, лесбийки и цветнокожи ще бъдат номинирани за Оскар. Гейове ще бъдат номинирани за Оскар. Ето го, той го пише. Ето го, той е писан. Да, и травестет. И травестет. Не би, е, какво става там? Какво става? Кой го пише? Лос-Анджелес, източник, филмовата индустрия. Трябва да внимаваме много с източника, да не се хващаме на всяка думичка или всяко, което се подава. Трябва да се внимаваме. Ами вижте сега, има информации в Англиканската църква и на други места, където... Никъде няма да намерите официално в момента така директива, някой началник да е пуснал. Ако Антихриста е пуснал, може, ама няма да го намерите. Все още. Ами, ви сега, като директива не знам, но ние получаваме информация от Англиканска църква, че венчават мъж с мъж. Това вярно ли? Вярно. Е редно ли? Ройтерс. Е, това какво е? Ройтерс. Добре, тумор, панкреаса, добре е тая сестра. Да я чуеме, да я видиме, да я посетиме, защото когато става дума за рак, за тумори, за раци, това е демон. И трябва да се посети, трябва да се види дома и трябва да се очисти дома и от това, което говорим. От това, което говорим. Може ли да кажа нещо само? Святия Дух, пасторът ти беше открил, че в моя дом има дискове, които трябва да ги изхвърла. Да. И... 2/3 от тия дискове беха с детски филмчета. Е, детски филмчета? Детски филмчета, обаче с разни феи, с разни магиосничества. Два плика такива филмчета съм изхвърлила. Ама ви сега? Те почти всички детски филмчета са с такива неща. Така е, но, да? Детски, но учебника по английски език, в английската гимназия е пълен с разкази за магиосници, да, за да, пълен, да, пълен. И ние отиваме при на един Павел, който беше обладан. И той не искаше да се молим за него и заключи вратата. И ние се молихме на вратата му, през вратата. И той се оправи, започна да идва на нашите събрания, после отиде на друга църква. Майка му беше учителка по английски език. И дай ми учебника, какво пише тук за магиосници, тук за вампири, тук за викане на умрели, тук и това го учат в английската гимназия. Това не е ли нарочно направено? Ма нарочно е направено да се разврати младеща и да се натоварат тия хора. И сега какво става? Ние знаем за този, нали, Васко, ти си свидетел, какво стана с Васко. Отиваме болен от рак и му говорим, че трябва да се покаи. Той почва да философства и да говори и казва, аз съм учил в английската гимназия, ами какво като си учил в английската гимназия? И какво стана? Исус не бил възкръснал в неделя, а в събота. Абе, Васко, какво те ползва това, че дали е в събота, целият свят
празнува неделя, че Исус е възкръснал неделя. Ти какво печелиш от това да проповядваш сега, че Исус е възкръснал в събота? Не в събота. И двамата се карат и Патрихов им казва, ама за какво сте го поканали, брат Петър? За какво сте го поканали да му се карате тук и да доказвам? Отидахме си и ние сме с Димчо, пък иска да им каже нещо и те против него. Не, не искаме да те слушаме. И се обаждат, аз съм дома и той Петко вика, ами Васко иска да живее, ами Васко иска да живее, ама за да живее трябва да послуша това, което му казваме. А не това, което той иска да наложи. Ама Васко и ми го дава там по скайпа и беше и Васко издъхна и си отиде. Ама защо? Ами защото не искате да слушате. Ние като ви говорим и тия ви говорим от опит, тия неща, не може да се изопачава писанието. Аз съм свидетел на 85 след 3 или 2 и половина месеца ще навърша 86 години. И съм свидетел на пастири, които изопачаваха писанието и ги няма, отидаха си. Млади пастири, Господ ги изтреби. За една дума, за една дума, каза, че в Кана Галилейска Исус е направил водата на оръжада и след два дена получи инфаркт и умре. И тук пастира на брат Количев, брат ми. Аз съм изследвал и знам, че на тайната вечера Исус е ял квасен хляб. И една жена чува до мене, седи и казва, за тая дума го свалям от амвона. И го свали Господ от амвона и целият свят знае, че го е свалил от държавна сигурност, че са го свалили антихристите, а сестра Тинка Галчева знае, че го е свалил Господ. Свалям го за една дума. Исус не може да яде квасен хляб по време на безквасните хлябове. Защото целият Израел никъде не има квасен хляб. Откъде ще вземат апостолите квасен хляб? Откъде? Когато няма. Няма откъде, защото който яде квасен хляб по време на безквасни, трябва да бъде убит. Трябва да бъде убит. И това е, ето аз ви казвам, за една дума Господ ги сваля. И затова треперете и внимавайте. Не се съгласавайте с изопачаване на писанието. Добре си направила, сестро. Ние сме съгласни да има приказки за еленчета, за зайчета, за кумчо вълчо, за други. Но приказки за вампири и таласами не са за деца. Не са децата, се стряскат и после нощно време не могат да спат. Даже и при еленчетата са вкарани такива окултни неща. Даже и в най-обикновените приказки, които са вкарани окултни. Не може. И не само, не само за тези, които са начинаещите в изучаването на английски, ами нашият син, като беше още в предучилищна и първо отделение, в християнско училище беше тогава, искахме да учи френски и още от първите уроци за вещици и в неговата. И на френски, не само на английски, и на френски искаха. Ама това е умишлено се прави. Сигурно и на немски. И на френски, и на английски също. Това се прави умишлено. А кой трябва да обучи детето? Бащата и майката, сине? Няма магиоти, няма вампири, няма таласави, има дяволи и ангели. Има ангели. Ти си кръстен, ти си Божие дете, ти си имаш един ангел, който те пази. И този ангел ти казва, когато децата ти казват, айде да отидем да откраднем, ангелът ще ти нашепне. Не отивай, и ти не отивай. Айде да се напием, ангелът ще казва, не дай да пиеш, не участвай в тая оргия. Ангелът ще ти помага. И децата от мънички трябва да ги, за съжаление, искам да ви кажа и нещо друго. Аз говоря това, което съм чул. Нали? Вярвам, че от Святия Дух. В неделните училища по евангелските църкви се заквасват децата с опасен фарисейски квас. Знаете ли кой е този опасен фарисей? Ние сме най-праведни. Ние баптистите от нас по-правени, а пък ние по методистите сме още по-правени. И да не говорим, па ние православните сме отгоре каймака.
Ма това се проповядва не само в неделните училища. Бех в... И от амвоните? В от амвоните бех на една, на един събор в село Ягодово. И там става един пастир и казва: брати и сестри, и почна. Тия са такива, тия. Ние 50-ните сме каймака. И така погледите ни се срещнаха, аз съм се усмихнал, нещо съм се. Такой той. Е, да, и ние сме грешници. Обаче на тоя такъв конгрес, аз не съм го чул, но се изказал един пастир и казал: християните са като една чаша вода, една чаша мляко. Отдолу, от тайката, са православните и католиците. По-нагоре са методистите. По-над тех са адвентистите. Над тех са конгрешаните и каймака, отгоре сме ние 50-ни. Е това. Трябва ли да се говори това на такъв събор? Какъв каймак сте? Да, като почвам да ги питам, това прави ли правих, това прави ли правих и си каймак, нали? Ама аз се покаях, ама покаяли съм, ама оставили ги тия грехове? Оставили? Да не ги говорим. При мен си идвали пастири, които са се банали за главите, защото ги нападат сексуални бесове и ги мъчат. И да не го говоря какво са вършили. И ние сме каймака. Какъв каймак сме? Грешници! Всички до един. Грешници. И тия дето протестират там. Какви са? До един. От президента до последния там, който гърми, до един пълни грешници. И ако не се покаят, ще дойдат наказания. Но това, което видях миналата нощ, ви казвам, нали, сънувах сън, че влизам в едни магазини, хората търсят хляб, търсят сирене, кашкавал, но няма нищо. Рафтовете празни, има само играчки, има такива тензари, паници и други неща, но няма храна. И влизам в един склад, там войници отварят съндъци, кашони, търсят, няма нищо, празно. И един офицер ми каза: отвори този съндък. Аз го отварям, празен. Отвори оня съндък. Отварям, празен. Друг съндък. Отварям, празен. И той ми каза: иди сега в мелницата. Отивам в мелницата, едни дълги, нали, такива, колкото той е салон съндъци. Викам, тук сигурно са скрили житото и брашното. Обаче като го панах, така съндък и го подигнах, той лек, празен. Празен. И търчат едни жени, тичат насам-натам и казват: иди кажи, вика на военните и на полицията да не влизат по магазините, защото ще ги обвинят, че те са ограбили магазините. Викам, аз не мога да ходя да се разправям с военните и полицията, оди ти се разправи. Сега, казвам го това, а пък вие разсъждавайте, възможно ли е това да стане? Невъзможно е, защото има Европейски съюз. Невъзможно е, но е много възможно. Нали, не знам дали знаете, всяка година Руската федерация получава 15 милиона тона жито от Съединените щати. И ако американците спрат това жито, нашите другари ще направят всичко възможно житото на България. Ама може, ние не можем да ги нахраним. Верно, не можем да ги нахраним, но един на говедар го питали дали по време на комунизма, дали всичко заминава за Русия. Ами ние знаем, че заминава, ама не можем да се обадим, защото силата е много голяма. Е, та ние българите не ще нахраним руснаците. Ами ние не можем да ги нахраним, ама може да си останем гладни. Вика, моята крава, вика, ни изяде хляба, вика. Аз отидах сутринта с хлеб на полето да я паса, а тя ни изяла хляба от турбата, тя не се нарани, не се е нахрани, ама аз си гладувах цял ден.
Не знам. Това, което виждам, това ви казвам. Това ви казвам. Ще стане така, че тия дето крещат, сега ще гладуват и ще търчат насам натам за хлеб и сирене и кашкавал. Вие не го вярвате, но същото беше и по времето на Луканов. Аз имах подобно нещо откровение и те казвам, бе, глупа сте бе, сега идва демокрация, глупа сте бе. Нема такова нещо бе. Нямаше ли? Нямаше ли 4 часа някой се редаха за една кофичка кисело млеко? И аз се редих само един път. Опашката беше е толкова широка. Е толкова широка пред магазин. И гюрунти там разправи, защото хитреци, нали, оп, мине оттам, оля мине. Оттам изпреварват. Всичко изчезна. Изчезна и кашкавал, и сирене, и всичко. Затова давам ви един съвет. Ако искате, ми слушайте. Този съвет са ми го давали на време, по време на комунизма. Аз бех бригадир 6 септември. Идваше специален човек от Централния комитет на партията и ни събираха бригадирите. И кажете на хората, всеки момент е възможно да стане война, тогава по това време. Във всеко семейство трябва да има най-малко 10 бутилки оливия. Най-малко. Най-малко 20 пакета брашно. Да имате сухари. Имаше цял списък, на който аз казах на моите работници да си заредат. И сега, тия 10 бутилки оливия ги нареждате. Взимате си от тук една бутилка, когато се свърши, купувате си една бутилка и я слагате тук. След това другата, и те си върват. И тия 10 и винаги си имате 10. Когато и да стане, каквото и да стане, като имате оливия и брашно, ще забъркате палаченки или нещо друго и ще оцелеете. И ще оцелеете. И ще става пандема благодаря на тия брати и сестри, които ви донесаха, дойдоха с торбите ми донесаха и хляб, и сирене, и всичко. Бог да ги благослови, нали? Може пък и да мине известно време да погладуваме малко, да попостиме. Нали, имаме нужда от пост. Не се плашете, не мислете, че това ще стане утре или други ден, но може да стане. Защото Бог ще го допусне. Един народ, който постоянно роптае, тоя народ ще почне да гладува. Не искаме, искаме, искаме. Искате, ама какво давате? Какво давате? Искам. Ама германците, знаете какви са данъците в Германия? Знаете ли каква е работа в Германия? Един мой колега отиде в Германия на специализация. В Симен заводи. Работи някакви табла работа там. И по едно време, вика, съм се подпрел така на таблото. И веднага дойде там началник и вика, проблем ли имат? Не, не е проблем. И що не работиш? Ма почивам си. Ма не можеш да почиваш. 10 часа почиваш. От 8 до 10 не можеш да почиваш. А ние какво правим? 8 часа на работа. 8 и половина сме в кафето, да пием по едно кафе. В 9, айде още по едно кафе. Некои работят, нали? Ама некои дали работят? Дали работим така? Бехме в Германия, там трябваше да не знам какво да правиме. И дойде един старец на 60-70 годишен и като почна да работи с нас и дава, айде бе, айде работете. Викам, айде бе, ти немаш ни умора бе. Абе, седни да починеш бе. Но нема да почиваме, викаме, сега ще работим, като свърши работното време, тогава ще почиваме, ще имаме на ресторант, ще се черпиме, но сега трябва да се работи. Сега трябва да се работи. Сега казват, че и там са се поразпуснали малко, защото българите са ги посетили сигурно и са ги научили. Не казвам нищо. Нито против едните, нито против другите, но казвам, че идват лоши дни за България, ако българите не се покоряват. Християните не бива да протестират. Така пише Библията. Така пише Господ Исус Христос, казва. Ако те ударат от едната страна, обърни другата. Ако ти вземат
горната дреха, дай си и риза. Лука казва обратно, той като взимат ризата, дай си и горната дреха. Нали? Единия казва така, другия казва иначе. Но не можем да ръкопляскаме на тия хора, които са дръзки, които пърлят камъни по полицаите. Полицаите са човеците, имат семействата, имат... Какво е това? Война против властите и против... Какво е? Бунт. Ама всяка държава имало анархисти и то трябвало да има. Сега един брат ми се обажда по телефона, трябвало да има анархисти, да трошат тия витрините, тия богаташите много да не се увличат. Така ли трябва да бъде? Така ли трябва в една християнска страна да се трошат витрините и да се върнат камъни по полицаите? Моля си. Так, душевен християн ли е? Моля? Този християнин душевен ли е? Пъски ли? Еми, той ти е приятел, ама не искам да го кажа сега. Няма нужда ми да споявам. Еми, той си знае колко. Щом говори, че е необходимо да има антихристи. Но това е бунт против Бога? Не антихристи, а той казва анархисти. Е, това анархисти, те пак са там. Това е бунт против Бога. Бунт не може, това е против Словото Божие. Дръзки се казва и хулят властта. Ето, айде да го прочетеме. Господ знае как да избави благочестивите от напасти, а не праведниците да държи в мъки за съдния ден. И най-вече ония, които вървят поди плътта и нейните гнусни походи, презират началниците, дръзки са, надменни са и не се страхуват да хулят властта. Ето какво ги чака. Това кое слово е? Къде се намирам? Ами второто послание на апостол Петър, втората глава. Дръзки са и не се страхуват да хулят властта. Полицията власт ли е? Власт е. Катаджиите власти, да ми власт са. Власт. Един свещеник минал на червено и катаджията го спира и го оглавява. И той казал, ама много бързах чадал, прости ми и Господ ще ти прости, нали, аз ще ти проста и Господ ще ти прости, а ти не ме наказвай. А той отговорил, отче, аз не те наказвам, законът те наказва. И не прощаваш ти, а Господ прощава. Ти може да прощаваш, ама Господ ако не ми прости. Напротив, Господ няма да ми прости, ако аз те пусна, ти си минал на червено и аз те пускам. Еми, какво значи това? Еми, трябва да спазваме правилата. Аз ви казвам, нали, повтарям го понеделник и вторник, ви казах, във вторник си тръгвам от Долно Камарци и от Долно Камарци пред мен е една кола на катаджи. И точно спазва правилата. Тук е 60, 60, тук 80, тук 40, 40, тук 50, през населено место 50. Обаче аз се залепих за тех и си карам покой. И джипове минават и ги задминават. Но те не знаят, че в ния катаджи штрак, снимат го с колко пътува и ще му дойде калеската и е, само ни глобяват. Еми, карай си спокойно. И спазвах правилата и със спазването на правилата дойдох 10 минути по-късно. Обикновено, когато бързам от Камарци до София, стигам за един час. Сега дойдох час и 10 минути. Е, какво ще направиш 10 минути като бързам? Какво ще направиш 10 минути? Ще направиш катастрофа. Второ Петрово, втора глава. Говори за лъже учители и лъже пророци. Тия, които учат християните да протестират, да викат, да крещат, са лъже учители. Така казва апостол Павел. Това е апостол Петър. Те са лъже учители. И същото говори и този апостол Юда. Чакай да видим. Ето, Юда 1.8. Ще го прочетем и Юда 1.8 да видим какво пише там. Също той ще бъде и с тия. Айде по-надолу. Както Содом и Гомор и околните градове, които по същия начин като тях блудстваха и налитаха на друга плът,
станаха за пример с това, че бидоха наказани с вечен огън, също тъй ще бъде и с тия, които, бълвайки като насане, сквернят плътта, презират началниците и холят властта. Чувате ли? Тия, които холят властта, ще горят в огън. Ама тая власт е лоша. Ами лоша, ще дойде по-добра. Кой избра тая власт? Вие сте избрали и сега е лоша. Гласували сте и е лоша. Това е истината. Ето го. Това ще се изпълни. Също и тия ще бъде с тях, като с тия Содом и Гомор, които бълнувайки насане, сквернят плътта, презират началниците и хулят властта. Това, което пък брата там за Холивуд, какво правят? Какво правят? Да не говориме сега, аз имам такива хора със свидетелство пред мене, където се събирали артисти, спортисти, артисти, художници и съвършили безобразие. Голи хора, голи такива простоти. Има един Неделчев, се казва началника на 7-мо районно, казва, ако знаят родителите какво става в студентски град, ако знаят родителите на студентите, всяка нощ вика, най-малко по 30 студенти и студентки са арестувани и се разправяме с тях. Пиянски оргии, побойща, не мога да си... И те са ги пратили тук да учат, вика да стават добри човеци, а те побойща и разправи. Добре. Брата и сестри, обръщам се към вас с молба да се молите за децата от центъра на улица Порой 16. Те са изоставени от родителите си и се отглеждат от държавата. Всички с аномали. Някои с един бъврик, други с сърдечни заболявания, диабет, епилепсия и други. Те са на различна възраст, от 4 до 17 години. Невербални, изоставящи в физическо движение, двигателно, психически, когнитивно отношение. Издават само звуци, хранят се само с пасирана храна, а някои са на парентерално хранене, чрез сонда. Чувал съм за изцелени от Бога такива деца, за Негова слава. Амин. Здрав Жулията, здрав Господа. Ще се молим за тия деца, такова училище, такъв дом има в Луковит. Там съм видял с очите си деца без крака, деца без ръце. И вие знаете, че има едно момче, как се казва този? Сърбина. Ник Войчич. Да. Той проповяда. Тия деца са страшна трагедия. На едно детенце дланта му беше е тук. Нема това нещо, а дланта е тук израснала на работа. И така, за да вземе нещо, се накладя. И тия дечица ми се усмихват. Земи ме при тебе, моля ти се, земи ме да живея при тебе. А те са на такива, на 6-7 години. Изоставени. Знаете ли защо са на това дереже? Ами пише в Ездра. В Ездра пише защо. Нечисти жени ще раждат нечисти жени. Кои сте нечисти жени? Една американка е поканила баптистките жени от цяла България в Кричим на конгрес. И им е казал, правете секс по време на мезици. Тогава няма да забравене. И една сестра от Баптистката църква в София ми каза, и ние започнахме да го правим. И аз се разболях, и мъжа ми се разболя, и синовете ми се разболяха, и се наложи на един ми син да му отрежа тестици. Вие разбирате ли какво става? Да. Каква е тая американка? Евангелистка ли е? Не, че е левит. Каква е тая? Ма викам, вие луди ли сте? Ма вие не знаете ли, вашите баби не са ви казали какво да правите? Аз съм чувал, че нашите баби не са смели, когато са неразположени, да се качат на сеното или на снопите, за да не ги осквернат. А вие правите секс по това време. Еми ето, оттам се раждат
Тия, ама тогава няма да забременят. Ще забременеш, защото ти ще минеш седмия ден, ама в шестия мъжът ти се е осквернил. И той е осквернен. И като правите сек в това осквернено състояние, се раждат тия деца. И сега Майя Манолова ще ги спасява. Що не излезе там? Тя ходи да се причистява и е християнка и да им каже: спрете това безумие! Спрете това безумие! Освен това да не говориме какви мърсотии се вършат. Разберете го. Има евангелисти, са махнали книгата Исус син Сирахов. Той там се занимава с тия работа. Премъдростите на Исус син Сирахов. Жена, която влезне и прави секс, нали, с семеен мъж, осквернява брачно легло и това няма да й се прости, защото не осквернява себе си. Тя осквернява брачно легло и нейното потомство ще бъде прокълнато. Нейното потомство и тя ще се чуди. Ама защо? Еми какво да правя? И сега, когато се молим за болни от рак, ги питам: правила ли си секс с семейни мъже? Да. Ти правил ли си секс с семейна жена? Еми да. Еми да. И това? Еми да. И това не е нищо. Нали? А защо са го махнали това от Библията? Защото не е Бог вдъхновено. Защо не е Бог вдъхновено? А да се вършат носоти е Бог вдъхновено. И тая жена, американка, ми как ще я търпите, как ще я пуснете там да говори тия глупости? Но това е факт, ето казваме. Това е семейство. Другото семейство е от Кричим. Димчо ще ви каже. И жената казва, това ни е наказание, защото ние правихме секс по време, когато съм не разположен. Мъжът вика: не е верно, това не може да бъде. Две дечица на 7 години или колко веха, не може, изправи се и пада на земята. Изправи се и пада на земята. Ръката му са като гумери. Нали? И не могат да говорят, ненормални са тия деца. И това е греха. И жената казва: това е верно. Мъжът вика: не е верно. Не е верно. Той е убеден, че не е от това. А от какво е? От магиите на комшиката. Магията, искам да ви кажа. Магията не може да те хване, ако ти стоиш в Бога. На празни клетви Бог. Магията е клетва. На празна клетва Бог няма да изпълни. Няма по никакъв начин да изпълни. Но нещо ви искам да ви кажа. Аз малко се усъмних, че това може да от Бога. Димчо обаче вика: от Бога е, направи го. Преди 3-4 дена сънувах сън, че съм си вкъщи там и чувам глас от небето, който ми казва: вземи си един стол и на този стол да не сяда никой друг освен ти. И на около един метър около стола да не сяда никой. Ами аз го казах долу. Защото знаете ли какво става? Дигам читеника и отдолу колело от кръв. Идва некоя сестра, в мензи си е санала на този стол. Тия, които така идват при теб, жестоко ще бъдат наказани. Много жестоко ще бъдат наказани. И аз знам за една сестра, която много жестоко я наказа Господ. Искам да ви кажа за още една. Нали, това беше преди 50 години, може. Поканиха ме. Имаше откровение, тя се казваше Снежа, имаше едно лъжливо откровение от Божия църква, пратили там Величко Симеонов, да ми каже, че Бог му е казал, че аз трябва да съм жена за Снежана. Обаче Господ ми говори на мене и ми казва: лъже, лъже! И аз му казвам. Той си свали шапката. Ами, вчера бех, вика, на кравите отидах за дърва и пред кравите застана един голям ангел и казва: веднага се връща обратно, отива и в Малот, блок 78, ход Б, да намериш Петър Велев и да му кажеш: Господ ти заповяда веднага да се ожени за Снежана. И
обаче на мене Господ ми каза предния ден, а аз съм на село. И аз останах един ден, не дойдох. И ние едвахме, вика с брат Наско, тук теб те не има. И викам, ангела, не е ли знаел, че аз съм на село, та да те остави да се натовариш дървата, па да дойдеш на другия ден. Не знам. Не знаеш ли? Аз знам. Сега си сложи ръката на сърцето, ще те попитам Божието име. Ако излъжеш, ще направиш Бога лъжец, а Бог никому никъде няма да позволи някой човек да го свържи с лъжа. Затова говори истината, за да не си се случи като Анани и Сапфир. Бог ли ти говори? Видя ли ангел? Абе, моля ти се, брат Петре, прости ми, абе, женорята там от Божия църква, вика, дай да го женим това Петър, бе. Така ли ги жените ви? По този начин ли ги жените? Моля ти се, прости ми. И тая сестра, Нежана, ме кани да отидеме на Бистрица, на Гердьовде. И като се връщаме от Бистрица, много съм доволен там. Там свещеника се моли на тия корбаните и Господи, 2000 години ти беше принесен корбан, ние се още занимаваме с корбани, но благословил свети тая храна, тия да бъдеш за здравето и за благословение. И се връщаме надолу, аз съм седнал до прозорица, тя е до мене и така леко се наклана върху мене и с гърдата си се натиска в мене и аз съм до прозорица, няма къде да бегам. И на другия ден, след обед, сестра идва дома и реве. Какво е? Вика, от нощи сестра ми като я е заболяла левата гърда, ама страшни болки, се е много я режат с нощ. И сутринта отива в окръжна болница, оттам при професор Киров и казва, нищо не мога да ти помогна, освен да отрежем гърдата. Моля ти се, ела. И аз идвам, викам, отидахме там, викам, Снеже, имам нещо да те попитам нещо сега. Можеш ли пред мен, пред сестра ти и пред майка ти сега да обещаеш пред Бога, че никога повече няма да използваш гърдите си да съблазняваш мъже. Тя си и черви, предна и черви си. Обещавам! Като каза, обещавам! А! Болката и черта. Каква е тая болка? Ангела е дошъл с меча. Не си играйте с огън. Не си играйте с огън. Сега Господ ми заповядва. Един стол си купуваш и никой няма да седа на този стол. Защото седне ли такава жена, ще я убия. Седне ли на този стол жена неразположена, ще си замине. Не може ли, разберете ми. Не дейте да идвате на църква неразположени. Не дейте да идвате. Още работи ми се казаха, аз ги забравих. Нали, че ще има наказание. И вместо благословение събирате се за наказание. Ето, нали, ема нема, нали, аз го казах колко пъти за Ала. Нали, това момиче, прекрасно, хубаво момиче, се жени. И идва с нейния младоженец и ми дава покана за сватба. И аз, когато взимам поканата, чувам, не благоволявам в тая сватба. Не благоволявам. И аз се питам, абе ти да не би в неделя да си неразположен? Еми да. Ма викам, не може да ходиш да те благославят свещеника, когато си неразположен, абе. Не може да правите сватба в това състояние. Отивай и кажи на пастира или на свещеника, отлагате сватбата за другата неделя. Отиват, казват на пастира на той къде. Какви глупости говори това Петър Велев? Това са бабини деветини. Новия завет няма нечисто. Всичко е чисто. Новия завет всичко е чисто. Направиха много голяма сватба. Един ресторант, бащата, някакъв големец там на младоженица, гърмеха, извадиха пистолети в това, гърмеха там, голема сватба, живяха 5-6 месеца и се разделиха. А тя забременя през това време, роди е на момченце и сега е самотна майка.
не благоволява в тая сватба. Разберете го. Отлагайте, не дейте си игра с огъня, защото Господ не се шегува. Гледах един свещеник, върна една християнка, иска да се венча, да една жена повярва, иска да я кръсти. И той каза, не мога да те кръсти. Защо? Защото си не разположен. Ето, има ли значение? Еми има. Ще дойдеш след две седмици. Ще дойдеш след две седмици и ще те кръста. Сега не мога да те кръста. По телевизията го дава. А той открито му е. Имах един случай, на вратата идва една сестра и Господ ми каза, не е разположен. Викам, не можеш да влезеш. Защо? Защото си не разположен. Не е вярно. Не е вярно. Викам, отиви си. И тя си тръгва. И като тръгва, толкова кръв тръгва от нея, че и се напълват панталоните и само кръв става. И тя ходи пеша и се крие в улице да не я видам. Господ го открива, Святия Дух ги открива. Не е вярно. И това не е вярно, знаете какво значи? Шамар. Значи Святия Дух лъжи. Извинявайте, че се отклонихме в тая посока, но Бог иска святост, иска чистота, иска да бъдем чисти. Иска, когато се явяваме тук, особено на Господна вечер, да измием телата си чиста. Бог е свят, Бог е чист. Не може от мърсотият, аз съм на работа, как ще се мия, ще се къпа и тогава ще идва да взимам Господна вечер. Ами няма да взимаш, щом не можеш да си изкъпиш. Нема да взимаш, щом си нечиста. Това ще отложи за следващия месец. Или ще идиш на другия, на друго место да взимаш. Добре, да не се увличаме повече, има ли някой да прослави Бога? Кажи, брат. Извинявам се, че за един епископ, Никополски епископ, Петко Христов е. Да. Той е така под негово святейшество папа Франциск. Поледува и болен. Просто да се помолим за него. Да. Петко сега. Петко Христо, да. Да, ще се помолим. И за брат Мирослав така да се помолим Господ да укрепи верата му, защото сега почнал да разсъждава, че може би трябва да спре химиотерапията. Дай Боже. Не можем, ние не сме лекари да кажем ходете на химиотерапията, не ходете на. Това не е наша работа. Ние можем само да се молим. Но ние ви казваме от опит, хората, които Бога и цари отидоха на химиот, нямайте. Аз искам да благодаря на Бог, защото... По-силно. Искам да благодаря, защото миналата седмица майка ми беше с температура и за един ден ми здравя. Не знам дали... Еми, него не те чу. Не те чу. Без това, не се прена. Една. Майка ми беше болна миналата седмица с температура. Миналата седмица и всичко се оправи. За един ден. Слава на Бог. Ама се молихте, нали? Да. Това трябва беше. Молихме се на Бога и Господ чува. Ами добре, ако нема други нужди, Лора. На мене за здраве и за тия проблеми не трябва да се разрешат. За? За решаване на проблемите и за здраве за мен. А решаване на проблемите? Да. А майка ти тука ли? Да, тя отзава. А, вън. А, Рос? Ако може да се помолим за Йонка тук от... За работа. Една седмица, възпаление, нещо е тук зад ухото. Пратиха едно заболекар. Заболекарът казва не от това. Не се знае от какво, обаче боли главата, ръка. Ама кой? На Йонка. Ама тя що не стане да си каже? А, срам е. Добре, ще се молим за нея. За Йонка, Господа, да доведем. Не се плашете сега. Кажи, брат, ти. Чакай, когато по-близко да викам. Значи, 35 години живея това жилище, откакто ни го дараха за семейството. Значи, втора или трети път Господ ни избава от пожар. Сега, последния път, който ми избави от пожар, е причината, естествено, в мен. И няколко пъти, значи, може да е срамно за мен, ама има в мен един такъв дух на прибързаност, Господ да ме освободи от него. Той води забравливост, немърливост, това. И забравял съм там едни работи. Благодаря Бога, че само с миризмата се отървахме. Моля Господ да ми помогне да ме освободи от това нещо. Благодаря Бога, че Господ е... Да ме освободи от това, което пречи да бъда внимателен.
Ами не бързай, не бързай, не бързай. Казвай си сам, Христо, полека, не бързай. Е, това значи, знаеш, това ми идва да си го казвам. Не бързай, не бързай, не бързай. Слава на Бога. Не казвай си го и не бързай. Попо. Три, брат. Преди два или три дни, не знам дали сте ви гледали, изгоря беженския лагер на остров Лерби. Целият лагер. Това са... При положение, че са само 3000 души събират, там бяха 12 000. Преди са били 25. И сега Гърция постави условия там, ако може Европейския съюз да ги вземе тези бежанци. Но има една причина. Това ми го каза един пастир, на който мога да му вярвам, че храма на остров Лесбос е бил потрошен от бежанци. Долу в Нови е бил съсипан, имало е храм християнски, който е бил унищожен. Разрушен. Така че, правете сметка какво се случва. Еми, те са в бедствия, ако можем, доколко разбрах, България ще вземе 20 деца. И тия деца, имайте предвид, че Сирия е била християнска страна, много българи мислят, че сирийците са мюсулмани. Нали? Има и мюсулмани, има и християни и аз на времето мислих, че египтяни са, арабите са мюсулмани, но се оказа, че има тогава 8 милиона християни и разбрах, че не е така. Във всяка страна на света има и мюсулмани, има и християни. Некъде се повече, едните повече, другите, за съжаление, Сатана ги настройва едни срещу други. Нали, те верват в Аллах, ние верваме в един Бог. Това, което Корана е написал Мохамед, е вземал от Стария Завет закона на Моисей, само че се казва Муса, нали, вместо Авраам е Ибрахим, вместо Давид е Дауд и се оказва, че голема част от притчите, мъдростите на Соломон ги има в Корана и те са на Сулейман. Нали, место е Соломон Сулейман, обаче на нас никой не ни говори, че е така. Ние се настроиме срещу тех, а на тех никой не им говори, че ние четеме същите мъдрости и ни настроят едни срещу други. А не трябва, а не трябва, защото напоследък има мюсулмани, които ми се обаждат по скайпа, по телефона, молиме се, те приемат Господ Исус Христос, нали, от Пловдив, от Родопите, от Англия, от други мюсулмани, които приемат Господ Исус Христос, слушат нашите предавания. И ако ние говорихме против тех и им кажем, а Аллах е един дяволски Бог, а нали, Муса е пророк на дяволите или нещо друго, трябва да говорим истината и да се каже на тия хора истината. В 500 и коя година е написан Корана, Мохамед е вземал от Стария Завет, от Евангелието и негови такива, нали, откровения, но много неща има, които те ни превъзхождат. И ние трябва да кажем истината. И истината е такава. Морално отношение. Морално отношение. В Европа България е на първо, т.е. на второ място по извън брачни деца. По извън брачни деца след Русия. И делиме заедно с Франция второ място. С 60% от децата на България са извънбрачни. А в мюсулманска Турция са само 3%. 3% е верно. Имат криво учение. Не приемат Исус, че е Син Божий. Ама пазят някакви морални такива стойност. Нали, бехме в Египет с един, той па се казваше Камарски, фамилията му, и той
предлага там на една продавачка, казва да се видиме, нали, да е на едно рандеву, да и живееме нещо по-така, и тя казва, знаете ли какъв е закона тук в Хага? С жените, които изневеряват на мъжете. Връзват те с краката нагоре в едно помещение, което отдолу има слама и плъхове. И тия плъхове са гладни и почват да ти ядат лицето. И те наръпват и след това те пускат и те пускат по улица. И те, целият народ знае, че ти си изневерила на мъжът. Обаче там, докато бех аз там 4 месеца в Египет, намерих един унгарец, разрезан на парчета и оставен на магистрала. И на него написано: така арабино отмъщава за оскверняване на семейната чест. И нашия търговски ни събра и вика: внимавайте, некои от нас да не го нарежат на парчета. Да не го нарежат, не ви го препоръчвам, и вие да го правите. Но факта е, това са факти. 60% от децата на България са извънбрачни. И тия деца носят проклетии. И защо е така? И защото не обръщаме внимание, защото викаме, така може, иначе може. Не може. Добре, да се изправим и да се молим. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти за тая вечер, благодарим ти за Твоето Слово, благодарим ти за тая мъдрост, която е скрита в Словото ти от Битие, 1 глава до 22 глава на Откровение. Господи, молиме те, като че ли сме намалили четенето на Словото Божие, като че ли си мислиме, че вече всичко знаеме, а много неща не сме научили, и затова те молиме за Твоето директно ръководство и за Твоята директна защита от този свят. Говори ни истината. Молиме те, ето апостол Яко казва: ако не ви достига мъдрост, простете, вярвайте и че Бог ще ви дари мъдрост. И затова ние те молиме, Господи, научи ни да бъдем мъдри. Да виждаме злото отдалече, да го виждаме и да се отклоняваме от него. И да не бъдем като глупавите, които върват напред и страдат. Молиме те, ръководи ни, Душе Святи, молиме те за директното ръководство, Душе Святи, с тази дарба, Слово на мъдрост, давай мъдрост на пастири, учители, свещеници, на управници, влагай в устата и мъдрост, не глупости да говорят и да се плюят едни други, но да говорят мъдро. Амин. И да дават примери на този народ. Алилуя. Господи, опази България от природни бедствия. Аз вярвам на този сън, че ти ме предупреждава, че България ще настане глад. Въпреки че всички са на мнение, че това е невъзможно, защото ние сме в Европейския съюз, ние сме страна, която произвежда много жито, много продукти, но ние те молиме, Господи, да не се стигне до там. Дай мъдрост на управниците. Дай мъдрост на тия, които сега са на власт, да постъпат така, че да не се стигне до глад и мизерия. Мъдрост им дай. Говори им на сън, в нощно видение, както говори на Навуходоносор, както говори на Соломон. Директно говори на нашите управници да се свестат и да се опомнят и да не настройват народа ни едни срещу други, защото съм твърдо уверен, че това не е Божията воля. Господи, мир дай в София, мир дай в България, мир дай в Йерусалим, мир дай на Израел. От целия свят са се натръхнали срещу Израел, всичките им съседни народи. Но ние вярваме, че ще изпълни Божието Слово. Израел ще бъде светило,
околните народи ислама. Всеки, който се опита да повдигне Йерусалим, ще се изкиляви. И ние те молиме, всемогъщи Боже, Творецо и Господарю на Вселената, всеки, който се опитва да повдигне София, да се изкиляви. Алилуя! Молиме те, опази страната ни и народа ни и града ни, в който живееме. Разуми ги ти, управници, да не се карат, но да седнат на масата и да се разберат като мъже, като българи, като човеци, да не злобеят, а да седнат и с мир и спокойствие да разсъждават какво е доброто за този народ. Моля те да не слушат лукави внушения на нечестиви човеци, но да слушат Божия Дух. Молиме те за пастирите, за свещениците, за епископите. Молиме те за този епископ, който предложи брат Тодор, изцели го, Господи. Не знаеме каква е причината за заболяването, но едно знаеме, че ти си можен да изцелиш всяка болест и всяка немощ. Молиме те, Господи, за тия дечица, които са изоставени, захвърлени от техните родители. Милост за тия деца. Първо те молиме за родителите, докарай ги до покаяние. Докарай ги да се свестят, да се опомнят, да изповядат греховете си. И ти си мощен и силен да им простиш греховете. И си мощен и силен да изцеляваш и тия дечица. Милост, Господи, за тия деца. Милост, Господи, изцели и помилвай ги. Слава да бъде на името ти. Молиме те за тия хора, които са болни. Молиме те за Маргарита, която е оперирана на 9 септември, преди няколко дни, от рак. Смири се над нея, доведи я до спасително покаяние, да изповяда греховете си, да приеме мирния договор и да живее. Молиме те за Илияна, рак на храносмилателната система. Господи, молиме те за Мартин и цели го и му дай сили да изхвърли Дан Браун от дома си, да изхвърли тия богохулници от дома си, за да бъде майка му изцелена и той да бъде изцелен. Молиме те за Олена, рак на панкреаса. Господи, молиме те да я помилваш, ето тя беше искрена и призна греховете си. И аз вярвам, че те са покрити с Твоята кръв и греховете на Олена са простени. И затова те молиме за нов панкреас в тялото на Олена, за да се прослави името ти между човеците и тя да бъде изцелена. Молиме те за Никола, детска серебрална пареза. Господи, смили се на това 12 годишно момченце, което е измъчвано от тая пареза. Изцели го, помилвай го, развържи го, освободи го тоя бес на церебрална пареза и пусни го да бъде свободен, да се радва на живота. Молиме те и за една сестра, която също има тумор в панкреаса. Топи тоя тумор. Отпуши каналчетата на панкреаса да заработят нормално, да се свържат с жлъчката и така. Смилането на храната да започне нормално и тази сестра да бъде изцелена за Божия слава. Амин. Господи, аз ти благодаря, че 84-та година през месец юли ти изцели баща ми от рак на панкреаса. И той беше здрав и започна да се храни, но за съжаление го отробиха. Господи, аз им прощавам. По-рано не можех да им проста, сега им прощавам и те моля и ти да им простиш тия, които го отробиха. Но те моля, сега, тъй като съм свидетел, че ти цели баща ми от рак на панкреаса и рака се стопи и изчезна. Така стопи рака на панкреаса на тази сестра.
топи рака на панкреаса и тя да бъде жива и да свидетелства за Твоята милост. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, славиме Ти, Те величаваме и сега Те молиме. Мини от глава на глава, от сърце на сърце и изцерявай. И премахвай главоболия, и изцерявай очи, и изцерявай уши, и изцерявай хромопроводи, ноздри, и изцерявай бели дробове, и изцерявай трахеи, и изцерявай стомаси, черва, и изцерявай черни дробове, и изцерявай бъбреци, алелуя! Изцерявай кости и стави, премахвай болки в колената, премахвай болки в стъпалата. Молиме Те за сестра Йонка. Изцерия, премахвай болката във врата и в главата й. Изцерия съвършено. Дай мир в душата й. Молиме Те, изцери Кристина и развържи от Той, който измъчва. Изцери го, Бомила, съвършено и освободи. Молиме Те за Лора. Разреши проблемите й, Господи. Сине Давидов, милост за Цветанка, изцери костите, ставите, кожата, косата й, изцери я съвършено. Молиме Те за Николай, благослови и помилвай го. Милост, Господи, за Петя, изцери окото и коляното ми, най-вече Те молиме, привлечи я към себе се. Милост, Господи, за брат Георги, милост за Павел, за Ралица, благослови цели дом и род. Милост за сестра Натка и целото и потомство и поколение. Милост за малката Бойка. Милост за брат Илиян от Благоевград. Пази го, помилвай го. И цели коляното на Боримира. И цели ставите и костите й. Милост за сестра Джинка. И цери костите и ставите и краката и колената й. Милост, Господи, за сестра Мария. И цери я и освободи от атаките на лукавите сили. Милост за брат Панталей, за Теменушка и за сина му. Христо, Господи, моля Те за моите кръщелници. Христо, Георги, Павел, Вяра, Виктор и другите, които съм им бил кръстник, моля Те да ги благословиш, помилаш и съвършено да ги цариш. Молиме Те за всички наши родственици, роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Милост за брат Чидеров и неговите деца и съпругата му. Молиме Те за този дом, защити го, опази го, Господи. Молиме Те за Владимир, за пълно божествено изцеление. Милост, милост, милост за Твоя народ, Господи. Молиме Те за Анелия, за сестра Снежана. Изцели Анелия, освободи от атаките на лукавия. Молиме Те за сестра Верка, за дъщеря й, за Митко, за Божидар, Господи, за Симеон. Молиме Те за Димитър и Божидар, носите на Гинка. Сега Те молиме за брат Димчо, Господи, съвършено изцерение, освобождение от всяка атака на лукавия и целият негов дом да бъде под Твоя защита. Милост за Милена, която е с диагноза. Каква беше паническа там? Атака. Развържи от този демон на паника. Освободи от този демон на паническа атака. И освободи и помилвай я да настане мир в душата й. И подари спокоен сън. Молиме Те, Господи, да благослови всеки един от нас по-отделно. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. И цели
главите ни, ръцете ни, краката ни, стомасите ни, вътрешни органи, душите ни, духовете ни и цени ни съвършено, Господи на сили. Слава да бъде на името ти. Молим те за ония, които са без работа, промисли за подходяща работа. Молим те за ония, които искат да се омъжат с жена. Промисли и срещни ги с подходящи другари. Мило Господи, и сега всички заедно желаем да ти се помолим. С молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се сияди името като име, да дойде царство твое, да бъде волята твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Седържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение се влезе от небесата и се въплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разна за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има края. И Духа Свято, Господи, и Благодарящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняваме и възславяме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Господи, пропуснахме Залини, Петрова, Емилия, Тихова, Галя, Шевченко и брат Тодор, да те помолим за здраве, за сили и за възможност за посещение на Христовата църква. Дай им тая възможност. Амин. Така, може да седнете, ако има откровения. По най-първия начин и забравихме да се молим за Петя, за Северина и се помолим на Петя. Може ли да кажа едно свидетелство? Да, кажи. Да. Значи, ние в друга църква черкуваме. Тук идвахме миналата събота и тази събота. Слушаме ви по интернет. Да. Искам да кажа, много съм развълнувала. Бог действа чрез голяма сила, чрез брата. Ще ви кажа защо до сега това не съм го казвала. Може да съм имала съмнение, Бог да ни прости. Но едната бележка, която беше сестра Господа моли за молитва за изцеление
за тумор в панкреаса съм аз. Това нещо стана изведнъж като гръм от ясно небе. Преди 3 седмици имах разстройство, пожълтях, отидах на лекар, диагнозата беше веднага преди 3 седмици рак, туморно образование, нали, на панкреаса. И понеже бях пожълтела, значи жлъчката ми е притиснато от това образование, както вие казахте, без да знаете нищо. Когато вие се молихте за мене, вие казахте жлъчката и... да се свърже с каналите, да, на пакра. Точно там ми е проблема. И понеже беше неотложно, ми сложиха стенд. Защото бях с норми, които не можеше да се продължава. Сложиха ми стенд и ми е определена дата за операция да постъпа на 14-ти в болница. Но аз се обадих вчера на лекара и му казах, че не искам да се оперирам и че искам да изчакам, защото се надявам и на друга помощ. Той е голям професор, нали, малко така се държи, нали, но както и да е, аз вярвам, че ще му засвидетелствам и ще свидетелствам Божията милост и любов към мен. Не заслужавам, не съм достойна, но аз нищо не съм казала на брата Петър и той каза точно моята ситуация. Слава на Бога! Има нужда от такива хора, които чистото духовно слово да ломат. Не може да правим компромиси с Бога. И наистина е вярно това слово, че Бог наказва този, който го люби. Всичките изпитания, с които минаваме, е, че Бог много ни обича и иска по един или друг начин да ни вкара в пътя на живота. Защото много сме изкривили словото, много сме суетни, много сме далеч. И аз моля Бог, ако мисля да ми даде втора възможност, вярвам, ще ми даде. Това, което съм купнела и съм желаяла и все не съм намирала време, да разчисти пътя ми, да ми помогне. Ето, говорихме за деца, сираци. Жътвата е изобилна, жътварите са малко. Толкова много работа духовна има, че Бог да ни помогне да твори сърцата ни. Слава на Бога! Дръжте се здраво за Бога! Вярвайте, искайте, обещанията са за нас. Той е жив! Слава, слава, чест и поклон на Бога! Амин! Айде, вас чисто по-бързо. Ще се помолим накрай за сестра Петя, Северина и Калоян. Пропуснахме ги. Аз понеже бех записал последните болни от рак. Молитвата ти започва с мъдростта. Да просим Господ мъдрост и там, че глупавите, като спомена, че глупавите, после за управниците, първо само с мъдростта и после за управниците. Не? Значи, когато спомена, че някои глупови отвърлят мъдростта, аз този стих отдавна не бех така. Та е причи. Причи 1.32 и 1. Защото глупавите ще бъдат умъртвени от своето си отстъпване и безумните ще бъдат погубени от своето си безгрижие. Но всеки, който ме слуша, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се било зло. Амин. После се моли за управниците. Ама преди тях нещо за много жито Господ ни дава на България. И аз чувам, а кой благодари на Бога за това жито? По едно време благодарихме. Ама някои да благодарят, брат Христо. Които... Се, просто чувам, това не от мен, аз го чувам, а кой благодари на Бога? На Бога. Тие, които имат са садили градини или са работили, като си има изобилие, благодарят. Моите съседи благодарят за това, за това. Аз благодаря за такова изобилие от краставици. Такова чудо не е било. Значи, може би са един тон краставици.
Се народиха и се чуда какво да ги прави на всички, раздавам по големо такова. И какво да правя? Ама той Господ го прави. А пък доматите не върват, но благодаря на Бога, че има 5-6 за мене. Аз не съм благодарил на Господа за вишните там година, вишни въпроси. Да. За всичко трябва да благодарим. За всичко. Не знам, за управниците чувам това нещо, не от мене, брат Петре. Не знаят и не разбират историята на България. И аз си мисля за друго, че историята, колко тя е около 1300 години сме на тия географски ширини и дължини българска държава. Повече от половина са тая история в робство. Е, да, а защо? Колко пъти се от... отдръпнем от Бога, толкова пъти той ни дава в робство. И те не разбират това нещо. Това е така. Аз го чувам, пък това другото си е мое така разсъждение. Така, Маргарита. Маргарита. Така чух името Маргарита. Маргарита е болна от рак. Да. Срещу мене виждам така един стар локомотив, тия с комините, черен. Не виждат отзад колко вагони има. И все пак локомотив има пара, има сила. Да иска сила от Бога. Маргарита да вика, Господи, сила ми дай. Цери, какво, за как, нали, не знам Маргарита за какво става дума, но ние сме свидетели и пропади го това княз на болестите. От мен и нещата се оправят. Разберете, това е демон. Рака е демон и се настанава в човека, когато ние извършиме грех, някакъв смъртен грех. И затова трябва да се изповядат греховете. Разбира се, имали сме големи спорове с 50-те пастири, ние няма да си изпадаме греховете. Като няма да си изпадате греховете, няма да оздравеете. И си отиват, и си умират. И как няма някой с дарба да дойде да не цари, има. Няма да ви цари, защото вие отидате против Словото. Святия Дух казва чрез апостол Яков. Изповядвайте един другим греховете и молете се един за друг, за да ви изцелявам. И ще бъдете изцелени. Ама как да си изпадаме греховете, като искаме да минаме за светци? Ами, грешници, всички, до един, тия на площадите, до един. И президента, и министъра, и всичко е грешници. И министри, и депутати, и всички до един сме грешници. Ето това трябва да го признае целия народ, че сме грешници и праведен е само един. И то така пише. Един свети Господи си праведен. Така го пише в святата книга. Всички до един сме грешни. Сега ще правим една свети. Не става, не може. Давай натам. За панкреаса, не знам, една сестра се моли, в началото на службата... Олена. А сега в тази молитва пак за същата ли? Да, може би е същата. Защото виждам същата картина. Гимнастик на халки върши силово упражнение. Е така, се разпъват, издига какъв... Може би и вие, сестро, трябва гимнастика. Физическа култура. Добре, и аз не дочувам малко, да? Гимнастика, физкултура. Повече движение, повече ходене. Ма не преумора, не преумора, но натоварване. Лека по лека натоварване. Така, понеже още преди, първо в първата молитва, като се моли за различните, за изцеление на различни болести. И чувам, всичко съдейства за добро на онези, които любят Бога. След това още преди втората молитва, когато стана въпрос за Йонка, това възпаление не е шега работа. Това възпаление има вероятност да има и гнойна колекция и за това трябва бърза изповед, помирния договор, пост и молитва и ако няма ефект да отива на лекар. Защото тази гной, въобще това този дразнител трябва да бъде евакуиран. Така. За болните от рак.
чувам. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. За Христина. Виждам един пумпъл, който се върти. Голям пумпъл се върти. За сестрата, която е с паникатак. Просто да се моли с молитвените псалми, с Отче наш и символа на вярата. Аз съм работил в дом за деца с умствени увреждания, който се намира на Корнобански път. От 3 до 18 годишна възраст бяха тия деца и не мога да ви опиша каква трагедия беше. Аз 6 месеца издържах там, но е нещо страшно. И съм го изживял и знам. И затова тия родители трябва да се покаят, да си приберат децата и да си се грижат за тях. Иначе самите родители може и да бъдат направо отсечени. И така. Някой друг има ли? Бог да ви благослови. Едно съобщение. Следващата събота ръководството на Конгрешанската църква иска колите да не се пълни двора с коли, защото те не може да се карат техните коли. Затова предварително ще идвате по-рано и ще търсите около църквата някъде да се паркират колите ви. За съжаление, напълни се двора и хората до себе си има къде да си вкарат колите. Така, ами да завършим. Господи, забравихме да се помолим за Петя, за Северина, за Калоян. Ние ти благодарим за изцелението на това момче, Ноздрата и Церена. Това е дело на Святия Дух. Но те молим и за Северина съвършено да изцелиш и Петя да изцелиш и те да славят името ти и целият този дом, техният дом да бъде благословен, отцветен. Слава да бъде на името ти и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с църквите ни, с народа ни и с целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Вторник, вече понеделник няма да има събрание в Точна гара, а ще бъдат във вторник. В мене от понеделник.